Да я започвам и отново първи в ефира ви казваме добро утро. Благодарим ви, че сте в нашата компания. 15 септември е първият учебен ден. За мнозина наистина е вълнуващ, както за родители, така за ученици и учители. Да бъде успешна новата учебна година си пожелаваме, въпреки че започва в една доста нетрадиционна обстановка на фона на COVID-19. Всичко важно и интересно преди началото на учебната година ще говорим днес в нашето студио. Заедно с Юлия Наева, Павлета Терзийска и Иво Бързаков ще ви държим течение на всичко важно по света и у нас. С какви новини започва днешния ден? Акцентите сега от Юлия. Добро. Едва ли ще има изненада. 15 септември, разбира се, така че и от нашия екип на добър час на всички ученици, родителите и учителите, тъй като тази година наистина, както каза и образователния министър Красимир Вълчев, ще бъде непредвидима заради COVID-кризата, знаете. Така че това, на което ще обърнем внимание, е как ще започне учебната година в страната. 59 000 са първокласниците, които ще прекрачат за първи път училищния праг, и още от акцентите ни извън тази дата е, че цяла нощ продължи гасенето на пожарите, които обхванаха няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Ще видим какво се случва с тях и ще погледнем към Испания, където също се борят с пожари, но подробностите следват, знаете. Както в новините, така и в предаването ще имаме преки включвания, за да видим наистина този пожар, дали е овладян в Старозагорско или не. Много ни е важно какво ще бъде времето днес. По традиция винаги на 15 септември вали. Днес какво ще бъде времето? Добро утро от мен. Днес ще е изключение. Слънчев старт на новата учебна година. Честит първи учебен ден на всички деца. Ученици, хубаво време. Хубаво време, особено след обед, отново все още високи летни температури, но към края на седмицата вече ще усетим, че есента наближава. Тя ще ни напомни и с дъжд, и с понижение на температурите, но за всичко това ще говорим веднага след новините. Берой победи Славия в София и какво още? Ние сме в БНТ, някои са на Сен-Тропе. Крайна сметка започва Ролан Гарос в края на месеца, а там ще вземе участие Цветана Пиронкова, която получи вчера Wild Card, за да може да участва на този турнир. След страхотното си представяне на US Open, Цветана Пиронкова ще има възможност да играе на Ролан Гарос. Тя самата обяви, че все още не е решила дали ще се появи на този турнир. Да им пожелаем нов четвъртфинал, както през 2016, ако реши да играе. Дано. Така започваме днешното предаване. Вижте какво сме ви приготвили в следващите 3 часа, заедно с редактора на предаването днес Габриела Габрилова. А веднага след това са и първите за деня новини по света и у нас. Деня започва. Новата учебна година в условията на пандемия. Какви ще са предизвикателствата пред учителите, учениците и родителите? Очакванията за втора вълна на вируса. Какви са рисковете от разпространение на заразата? Протестите и властта. Какво следва? Изводите на БСП след избора на лидер. За партийната конкуренция и очакванията. Депутатът Красимир Янков. Трафикът в София. Как да бъдат избегнати задръстванията и къде продължават ремонтите? Точно така, още вчера в новините по света у нас започнахме да правим един обзор на това как ще започне 15 септември днес, първият учебен ден. Всъщност, знаете, под заплаха от коронавирус и с извънредни мерки за сигурност в училищата. И тази година първолаците ще са близо 60 000, но учебните занятия започват присъствено с маски в общите помещения, но не и в клас. Очаква се едва около 300 деца да изберат да се обучават електронно от вкъщи по различни причини. Какви ще са мерките в училищата и как ще протекат тържествата? Вижте. Столичното 125-то училище е едно от големите с около 1500 ученици. Утре тържеството ще бъде кратко и само за първи, пети и осми клас. Родители на първи клас са помолени да бъдат само по един човек в двора. В сградата на училището родители няма да се допускат, ще посрещнат децата само от тяхните учители. Ще спазваме всички мерки, но искам преди всичко децата да се чувстват спокойни, да се чувстват добре, да знаят, че са защитени. Другите ученици тук изобщо няма да идват на първия учебен ден. Ние ще се опитаме да излъчваме нашето тържество онлайн в нашата Facebook страница и на нашия YouTube канал, и те ще наблюдават тържеството от своите домове.
Като голямо училище, тук са взети много мерки. Ще има стикери за спазване на дистанция, всеки клас ще е в своя отделна стая. Родителите са помолени да приготвят закуска и обяд, за да не ходят децата в стола. И най-важното. Да не водят болни децата в училище. При най-малкото съмнение за някакъв симптом, то задължително детето да си остане вкъщи, да се свържат с личния лекар. В училището в село Крупник до Симитли също се готвят усилено за този нетрадиционен първи учебен ден. Децата тук са малко, затова и проблемите с мерките по-малки. Тук има пространство и ще се спазва дистанция. Двора ни е огромен. Там просто няма как да не се спазват изискванията, без да чертаем полета. Нека родителите да бъдат спокойни. Децата ще бъдат в добра и чиста среда. И тук е премахната кабинетната система. Всеки клас ще има своя стая, междучасията ще се разминават, осигурени са и дезинфектанти. В училищния стол на Варненското училище на Еденгеров, който не работи, пък са обособени три помещения за изолация на учениците с симптоми. Част от работата ни, разбира се, когато имаме възможност, ще е да оставаме с ученици, при които е открита симптоматика. Ако преподаватели в училището се заразят с коронавируса, часовете им ще поемат техни колеги. В същото време са създадени вече виртуалните класни стаи и учениците ще могат, ако се наложи да излязат в карантина, да се провеждат занятията. Днес директори коментираха притесненията си училищата да преподават и на деца, избрали да учат в самостоятелна форма електронно от вкъщи и да провеждат хибридно обучение. Няма как да бъде осъществено. Не може учителя да преподава на 20 деца в класа, да има контакт с тях и в същото време да контактува и с други, да речем 5, които се намират в тяхните домове. Заявления се подават в момента, като според министър Красимир Вълчев по първоначална информация тези ученици били около 200-300. Няма как учителя да осъществява ефективно двупосочно взаимодействие в две среди, в реалната класна стая и в електронна среда. Той ще продължи да се преподава на учениците в часа. Децата, избрали тази особена дневна форма, ще могат да се включат в училища, центрове за дистанционно обучение като вид компенсаторна мярка. Тези деца ще имат и право на консултация с преподаватели от своето училище, като учителите ще получават по 15 лева на час за допълнителната си работа. А вчера, в навечерието на първи учебен ден, родители и учители излязоха на национален протест срещу носенето на маски в училищата и обособените изолатори при симптоми на COVID-19. По настояване на протестиращите, до края на деня, вчера, комисия от експерти на Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието решаваха задължителни или препоръчителни да останат маските в училищата. Родители в София, които са против носенето на маски през новата учебна година, протестираха пред Просветното министерство. Техният призив беше не на маските и изолаторите в училище. Децата, колкото и да ги обичам, колкото и ги защитавам, те в отношенията са жестоки едни към други. Едно дете, посетило веднъж изолатора, може да бъде нарочено от целия клас и обект на подигравки дълго време. Протестът в Бургас започна от сградата на регионалното управление по образование. Освен родители, част от които бяха с децата си, в протеста участваха и учители, които също не са съгласни с мерките. Според тях най-големият проблем ще е при уроците по четене. То не му се разбира и когато няма маска, камо ли с маска, като я сложиш. То е страшна работата. То въобще, това са някакви безумия, дето ги правят. Недоволни се събраха и в Благоевград. Там предстои да бъде направена анкета във всички училища, дали родителите одобряват носенето на маски. Според учители обаче, отпадането на предпазните средства крие големи рискове. Неспазването на елементарни мерки ще доведе до множество случаи в училищата и ще преминем към дистанционно обучение далеч по-бързо, отколкото това би се случило при елементарни мерки. От своя страна, министърът на образованието заяви, че у нас са въведени едни от най-либералните режими в сравнение с останалите държави. Все пак децата ще носят маски по-малко 10% от времето, по-малко от половин час дневно. В общия случай препоръчваме да ни прекарват много време в общите помещения и най-вече в коридорите. Здравни и образователни експерти ще обсъдят дали има възможност маските да станат препоръчителни, а не задължителни. В сигнал до БНТ се твърди, че три готвачки от 88-ма детска градина в столичния квартал Дружба са имали изявени симптоми на коронавирус, но не са се тествали и са продължили да ходят на работа. Заместник кмета по образование на столичната община Тодор Чубанов потвърди за случая и каза, че ще се потърси дисциплинарна отговорност на виновните.
Сигналът за заразените с коронавирус служители е изпратен от родители. В писмото си те твърдят, че не се взимат навременни мерки и че служителите са идвали на работа с изявени симптоми. Кмета по образованието на Столичната община също отправи критика към детската градина. Ще потърсим най-вероятно на тези хора дисциплинарна отговорност, особено на единия служител, който е било ясно, че има изявени симптоми и не се е тествал. По молба на БНТ от Столичната регионална здравна инспекция извършиха проверка по случая. От изпратения имейл стана ясно, че на 8 септември в РЗИ е получена информация за работник в кухненския блок на детското заведение, който е поставен под карантина, защото е контактно лице на положителен случай в семейството. Още на другия ден служителката е тествана с PCR тест, като още от 4 септември тя не е идвала на работа. Положителният резултат излиза на 10, а от РЗИ уточняват, че жената е без симптоми и е поставена по 14-дневна домашна карантина. След това с PCR тест са изследвани още 4 лица от кухненския персонал, като положителни са още 2 жени. Отново без симптоми. На практика почти целият персонал изследвахме, като това го направихме, за да бъдат максимално спокойни нашите родители. Да, имаше родители, които се обадиха по телефона, за да се посъветват дали сега да пуснат децата си или тези, които имат възможност да ги задържат малко. Директорката също е категорична, че не е имал служители с симптоми. Родителите са спокойни, защото в детската градина се предприемат всички противоепидемични мерки. Не се притеснявам. Ще си пускате детето? Да, да, ще го пускаме, разбира се. Той беше 6 месеца в къщи, така че нямах вече кой да го гледа. Това са нещата от живота. Ние се движим сред хора. Постоянно, да. Градината работи нормално, затворена е само кухнята, а храната се приготвя и доставя от друго детско заведение. 46 000 деца в София са обхванати в детските градини и ясли. За други близо 8 000 обаче няма места. Затова родители се събраха на протест пред Столичната община. Те искат ясен план график за изграждане на нови градини и ясли. И изчисляват. Семейство с 2 деца би похарчило минимум 10 000 лева на година за частни градини и детегледачки, ако децата му останат извън системата. Моята буква К. К. За 6 000 деца в яслите и още 2 000 в градините места в София няма. Проблем от години. Затова родителите са на улицата да протестират срещу жребия за яслите. Мен лично ме доведе несправедливостта. Това, че децата ни се разиграват и се джуркат на лотария. Изтегленото дете ще плаща 60 лева месечно, а неизтегленото ще плаща 7-800 хиляда лева такса за частна ясла или заплата на детегледачка ще плащат неговите родители или майката ще стои без работа. За неприетите парична компенсация от държавата ще има, но от до година. И хубавото е, че родителят ще има право средствата да избере къде да отидат. Тоест това няма да са средства само за детска градина или ясла, а за всички останали форми за обхващане в образователен процес на деца на 3 и повече години. А това, че е заложен максимум, а не минимум, също ни притеснява, защото този конкретната сума ще бъде определена от министъра ежегодно. И ако той определи 50 и 100 лева компенсация, това в никакъв случай не решава проблемите. Тази градина в Студентски град се реконструира. Старата опасна сграда вече я няма. В новата ще има място за 4 групи деца повече. Общината строи нови, обновява и разширява стари сгради на градини и ясли. През лятото работили по 14 обекта. За други 16 се подготвят проектите. При инвестирането на тези 65 милиона, които са на лице, вече са осигурени. В 3-годишен план за децата в градинска възраст ще осигурим за всички тях места. На този фон средната посещаемост в детските заведения остава 30-34 на 100, отчитат от общината. И към обобщение на тема, за която говорихме и вчера в нашето предаване, опашки се извиха пред лекарските кабинети. Родители и деца чакаха за задължителните медицински документи за училище и детска градина. Опашката за задължителните изследвания за училище и детска градина в Пловдив е в двора на поликлиниката. Независимо от ковида, винаги има опашки, така че обичайна практика е да чакаме малко. В коридорите се пропуска по един човек пред всеки кабинет. Имаше хора, но си пазиха хората дистанция, си влизаха и навикаха така по един. Служихме и механична бариера. Уви, има наши съграждани, които изблъскват и механичната бариера. В София опашката от деца и родители е в коридора. Доктор Маргарита Шаркова очаква по-голямо струпване пред кабинета си след началото на учебната година. Ние 20 години
предупреждаваме, че е редно поне лятото, всеки от тях може да мине да доведе детето на профилактичен преглед. Това обаче винаги се случва в последния момент. От Здравното министерство съобщиха, медиците могат да изпращат по служебен път личната профилактична карта в училището. Нямам представа кой ще вмени на личните лекари тези задължения на толкова много ученици, те да изпращат онлайн тези профилактични карти. Нямаме комуникация и колаборация с училищата, така че начина на изпращане е неясен. Ако джипитата не могат да го направят, родителите могат да го направят, да го изпратят по имейл, да го изпратят по Viber, да го изпратят по някакъв тип електронна, просто да има такъв документ в системата на училището. Детето задължително трябва да посети личния си лекар за профилактичния преглед. Бележката може да бъде представена и малко по-късно. Никой, пак казвам, няма да тръгне да налага санкции в това извънредно положение. За да няма опашки, личните лекари призовават родителите да записват час за преглед предварително. Кога София ще има нова детска многопрофилна болница? На публично обсъждане по темата, която предизвика обществено недоволство и протести преди месеци, беше потвърдено, че старата и недовършена сграда на проекта в двора на Александровска болница ще бъде съборена, а на нейно място ще бъде изградена нова, напълно модерна болница. Диагностика и лечение за децата по европейски стандарти, професионално обслужване и модерна апаратура на едно място. Първата стъпка към болница, в която децата да получават качествена и комплексна медицинска грижа, вече е факт. Най-важното нещо, което в тази ситуация е пресечната точка, е бързото изграждане на националната детска болница. Няма да губим време в никакви други посоки, освен в посока събаряне на сградата, изграждане на нова сграда с нов проект в максимално бързи срокове, спазвайки сроковете на договора и парите на българските накоплатци. Според здравния министър, най-важното, което предстои при събарянето на строежа, да има минимални щети както за сградите наоколо, така и за хората, които живеят в района. Прави се проект за събаряне, частично, не говорим за пълно събаряне, и поетапно се събаря етаж по етаж механично. Прави се едно допълнително скеле, което пази от прах, от шум. От фирмата изпълнител обещаха прозрачност в работата си и те, и от Здравното министерство са категорични, че със събарянето на строежа процедурата няма да се ускъпи, а сроковете ще бъдат спазени. А през годините решението за събаряне на строежа имаше както поддръжници, така и противници. Нас ни боли за всеки загубен ден, в който децата се лутат между болници, отдалечени понякога на километри. От това, че в това време ние губим от състоянието, което бихме компенсирали много по-бързо, ако сме на една ръка разстояние. Идеята на тази сграда е поне на 40 години. А на нас ни трябва идея, която да е съобразена с съвременните нужди на различните отделения. Да направим детска болница, която да служи и да е съвременна поне в следващите 20 години. Удовлетворени от днешното решение са от Национална мрежа за децата. Според тях обаче има още проблеми, които трябва да бъдат решени и настояват за анализ на нуждите на детското здравеопазване. Когато направим детска болница, трябва да има някой, който да работи вътре в нея. А това е много важно от сега да се започне да се подготвя детското здравеопазване, да има кадри, които да могат да обезпечат една бъдеща болница. От началото на строежа до завършването на болницата ще има и обществен съвет, който ще има консултативна роля. Той ще включва всички заинтересовани страни, но няма да взима важни решения. По традиция в този час правим и бърз преглед на социалните мрежи, а нашата фейсбук страница да ни я започва е вашето място, на което може да задавате въпросите си към гостите ни днес. Разбира се, и да коментирате темите, които считате за важни. Последвайте ни и в Инстаграм. Нещо, с което сега ще ви покажем и ще ви запознаем, е в групата Забелязано в Пловдив. Ето този клип, който публикува, мога ли само да ви да автора? Стилян Стоичков на входа или по-скоро на изхода на Пловдив. Виждате как този човек си води коня. Друг е въпроса. Между другото, нещо подобно ви показахме съвсем наскоро. Така че отново обръщаме внимание и за хуманното отношение към животните, което в случая е далеч от истината. И докато сме на пътна тема, ще ви покажем и още нещо свързано именно и с шофирането и шофьорите. В същата група, Забелязано в Пловдив, Габриел Аврамов публикува ето този клип. Класика, пише той. На светофар виждате за
колко малко на косъм буквално се разминават от инцидент. Добре, че това засичане се разминава и с така само размяна на реплики. Днес ще обърнем особено внимание на темата за пешеходните пътеки, особено що се отнася и до началото на новата учебна година и многото деца, които вече и в по-тъмна част на деня ще виждаме по улиците. Но ето с тази интересна в кавички пешеходна пътека сега ще ви запознаваме. Забелязано в София, Людмил Дошев публикува ето тези снимки. Доколкото разбираме, това е на булевард България, новоремонтирана и направена наскоро пешеходна пътека. Това, което обаче прави впечатление, е оградното съоръжение в края на пешеходната пътека. И тук се пита пешеходците, които пресичат там, това нова дисциплина ли е, прескачане, препятствие и прочие. Не знаем защо това се е случило, но даваме този сигнал, за да бъде премахната и използвана съответно пешеходната пътека. И още нещо от градския пейзаж. Велика България, безобразия, Иванка Куцарова пише това в забелязано в Варна. Това е квартал Възраждане 1, пише тя. При вас как е? Отдавна очевидно сметопочистващата фирма не е извозила този отпадък. Каква е причината? Не знаем, но при всички положения виждате в какво състояние е този жилищен комплекс. Така че дано има основателна причина и дано вече в момента, в който днес показваме тази снимка, нещата стоят по различен начин. Отиваме сега на едно друго сметище, така наречено. Малвина Стеркова в групата Завлязано в Разград. Любимата на всички от град Разград местност Пчелина. Заприличала е на сметище, няма го усещането за природа, чистота и релакс. Всичко е заринато от простотията на хората, пише тя. За ето тази простотия става дума. Хората, които наистина са отишли там за да си почиват, явно след това не са намерили за необходимо да си почистят нещо повече. Даже са намерили и вариант къде да си изхвърлят отпадъците и да ги оставят там. Отиваме отново, т.е. сме в Разград, в групата Забелязано в Разград. Деян Димитров публикува ето тази снимка с ироничното Разград. Бавите се с ремонта на странчета, Варна са едни гърди напред. Улица Карамфил цъфнала, пише той. Та ето за тази дупка става дума. Да, ние с усмивка гледаме сега на това, но ако шофьорите не знаят за този участък, няма да са доста така приятно изненадани. Толкова от социалните мрежи до този час. Вижте с какво продължаваме и кратките новини с Юлия. Спортната тема до 7 в нашето предаване днес е заложена. Именно сега с една история продължаваме. С нов модерен двуетажен физкултурен салон посрещат новата учебна година две от най-големите училища в Разград. Това са езиковата гимназия, основното Никола Вапцаров. Техните възпитаници са над 1000 и вече ще могат да спортуват активно. В съвременната зала са инвестирани над 1,5 млн. лева. Въпреки че е със 135 годишна история, до сега езиковата гимназия не е имала физкултурен салон. Учениците са провеждали часове в помещения, пригодени за това. От днес обаче, освен с двата големи салона, учебното заведение разполага с фитнес, зала за аеробика и дори сауна. В момента разчертаваме и за бадминтон, ще има 4 игрища за бадминтон. Знаете, сега заболяванията сред децата са много, говорим постоянно за затлъстяване, за високо кръвно налягане от така малка възраст. Освен физкултурния салон, има две много модерни спортни площадки, които са със същите размери, където могат да се практикуват също волейбол, баскетбол, футбол. Така че има много голям поле за изява на децата и къде да спортуват. А те имат и желание. Децата от съседното училище Никола Вапцаров също ще ползват модерната зала при спазване на всички санитарни мерки. Тогава, когато се паднат два класа да имат едновременно физическо възпитание, спокойно могат да бъдат отделени в два различни сектора на залата, така че ние ще спазим тези изисквания за разсредоточаване на учениците. В едната сграда учениците ще започнат с 15 минути по-късно учебните занятия, така че междучасията между тези ученици, два от потоците, 8 и 9 да речем, няма да съвпадат с междучасията на другите ученици. Ще бъдат отворени всички възможни входове и изходи на сградите. Заредили сме се с дезинфектанти. Всяко междучасие ще бъде дезинфекцирано и салона, и класните стаи.
Така че ще спазваме правилата и, както се казва, дай Боже, както сме започнали присъствено учебната година, да я завършим присъствено. Спортното съоръжение ще може да се използва и от деца, които не са възпитаници на двете училища. Тук се предвиждаше да се провеждат и спортни мероприятия, турнир по бадминтон на есен. За новата учебна година в община Разград са реновирани още 12 училищни сгради, детски градини и ясли. Подобрена е и енергийната им ефективност. Казахме ви, вече ще си говорим в следващите минути за нещо много важно. Тема, за съжаление, която поставяме почти всяка година на общественото внимание, защото и проявите на агресия сред младите хора продължават. Та с една кампания, която цели и да покаже какви други възможности и къде енергията на младите хора може да бъде вложена в името това да не са агресивни, ще говорим в следващите минути. Тук са певицата Валентина Александрова и футболист от младежкия национален отбор по футбол Георги Русев. Здравейте. Добро утро. Вие сте част от лицата на този проект, но аз ви предлагам, тъй като има и клип, и песен с послание, което е хубаво да бъде чуто. Сега нека да започнем този разговор именно с нея и продължаваме. Да, няма нещо по-логично с спорт и с музика. Защо всъщност това е традиционният въпрос, но се захванахте изобщо с този проект? Защо се включихте в него? Мисля, че това е една хубава кауза. Всичко, което така е свързано с тези каузи, е хубаво и трябва да се помага. И така над младежкия национален отбор ни помолиха дали искаме да участваме и, разбира се, няма как да не приемам. Това са хубави неща и се надявам да помогнем с каквото можем. Наистина, как се убеждават младите хора, че има и други начини за постигнат целите си, да се докажат? Лесно. Всъщност, въпросът е наистина да намериш начин да говориш на техният език и да ги убедиш, че има други начини, така да се изразходва тази енергия, която всъщност агресията в никакъв случай не е положителна енергия, но пък има наистина, изкуството е един от начините да вложиш цялата тази енергия, да се превърне тя в креативна, в нещо хубаво. Спортът е другият вариант за това. Личният пример вкъщи и сред обществото, колко е водещо това? И вие всъщност с това, което вие правите, смятате ли, че може да ги убедите? Онези, които не смятат, че това е важно, че не трябва да се спортува, какви песни? Въобще тук за друго става дума. Да, мисля, че е така. Съм израснал от малък, съм спортист, баща ми също. И това много ми е помагало, нали, спортния хъс, да вложа тази цялата енергия на терена, когато тренирам, когато играя. Така че мисля, че може да ги убедим със сигурност. Отговорно е. Абсолютно отговорно, но все пак така ще държа на моята позиция, че няма чак толкова трудни неща в живота и ако човек си постави за цел да убеди младите хора, че има начин да бъдат по-позитивни, да намерят изход някакси от агресията, от хейта, който е много застъпен в момента в нашето общество, има начин да ги убедим в това. Като казвате това, социалните мрежи ли са новото поле и на агресия, особено вербална? Според мен да. Според мен да, защото в социалните мрежи човек има възможността да се скрие един вид. Да, може да се измисли име, дори да е със своето собствено име, винаги може просто да блокира човека от среща, но преди това да изложи на показ цялата агресия, която би могъл да изложи. Вие във Фейсбук сигурно срещате доста критики. Да, във Фейсбук, в Инстаграм, всички социални мрежи. Как се овладява тогава това? Как не влияе?
трябва да ги преодоляваш тези работи. Това е неизбежно при професионалните спортисти, а и при другите хора и сфери. Също има хора, които хейтват един вид. Да кажем, че все пак проектът е насочен към 1000 младежи на възраст от 15 до 29 години. Тоест една широка, така да кажем, много хора, които имат някаква цел в живота си в повечето случаи, не знаят как да я постигнат. Когато се срещате с тези младежи, с тези деца дори може да кажем, те какво ви казват, какво ви питат, искат ли нещо да научат от вас, да бъдат като вас? Еми, може би един вид така от нещата, които съм забелязал, малко или много, така като си професионален спортист и професионален футболист, а и тя като една изпълнителка, може би се допитва до нас, защото ни идеализират един вид, който, нали, е за мен лично една чест. И искам да давам пример как моите деца трябва да се държат и да действат за бъдеще. Така ли казват? Искаме като вас да бъдем. Да, голяма част от децата всъщност искат да бъдат като нас. Аз лично съм срещала примери с деца, които са ме питали точно това как преодолявам хейта в социалните мрежи, кое ме кара да не се отказвам. Всякакви такива лични въпроси, които всеки от нас си е задавал в крайна сметка, постигайки мечтите си. Когато говорим за кампании, за проекти, те не са никак малко, но в крайна сметка има ли ефект от тях? Как това, което в момента, с което сте се захванали, ще има резултат на края според вас? Неминуемо има ефект. Неминуемо има ефект. Достатъчно е да достигнеш до един човек, истински да те разбере, за да предаде това послание на всички хора около себе си. В крайна сметка се получава някакси вълнообразен ефект. Да, достигаш до 1000 души, може би от тях 10% ще те чуят, това е напълно достатъчно. Само че когато става дума за агресията, веднага ще кажат, например, на стадионите, по терените и по трибуните, това е доста често срещано. Да, мисля, че това е неизбежно в нашата сфера, но все пак се надявам, нали, да с времето тези неща да намаляват, защото все пак спорта и изкуството, както е при нея, трябва само да създава хубави неща, позитивни емоции. Сега, ако трябва да отправите вашето послание или посланието на проекта, какво бихте казали на всички, които в момента ни гледат? Днес е първият учебен ден. Отново ще се напълнят и училищата, и детските градини, да не говорим за парковете, когато хората естествено имат социални контакти. Какво ще им кажете? Аз лично бих посъветвала децата, които тръгват на училище в момента, да използват това време не за да бъдат агресивни едни към други, а да създадат нови приятелства, да научат нещо ново, да израснат като личности. Аз бих казал също и бих добавил, че е хубаво за тези деца да спортуват, да изразходват тази енергия, която я имат. Все пак са млади и това ще ги изгради като, нали, едни характери, ще изгради дисциплина към тях. И се надявам за бъдеще да от тези първокласници и тези всички днес ученици да има още много добри български спортисти. Дано, благодаря ви много. Пожелаваме успех на проекта, на кампанията и дано да има резултат, за който да говорим след това отново тук в нашата студия. Успехи на вас в сферите, с които се занимавате, и ще ви очакваме отново. Благодарим. Новините в 7. Новата учебна година в условията на пандемия. Какви ще са предизвикателствата пред учителите, учениците и родителите? Очакванията за втора вълна на вируса. Какви са рисковете от разпространение на заразата? Протестите и властта. Какво следва? Изводите на БСП след избора на лидер. За партийната конкуренция и очакванията. Депутатът Красимир Янков. Трафикът в София. Как да бъдат избегнати задръстванията и къде продължават ремонтите. И така, преди малко в новините ви казах и последната статистика, свързана с разпространението на COVID-19 в нашата страна. Броени часове остават до откриването на новата учебна година и тя ще именно на тази ситуация, на този фон с разпространението на COVID-19 в страната. За всички мерки, които се взимат до този момент и онези, които те първа може би ще трябва да се взима, ще говорим в следващите минути. Тук вече е доцент доктор Любомира Николаева Гломб, завършващ отдел вирусология в Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте! Добро утро! Добро утро!
Доколко опасен е COVID-19 за децата? Задаваме този въпрос, защото наистина има доста противоречиви данни. Сега те само преносители ли са, заразяват ли? Как прекарват и защо прекарват така вируса? Можете ли да ни кажете? Мога. Надявам се. Всяка инфекция може да бъде опасна. С натрупването на данните, вече знаем, нашите знания за COVID-19 и вируса, който го причинява, са вече на 9 месеца, а за България на 6. Така че все повече нашите знания се увеличават и виждаме, че нещата се променят, натрупвайки своите данни. Децата се инфектират от вируса и някои от тях се разболяват. Много, много малка част могат да се разболеят и по-тежко. И сега се трупят знанията относно доколко децата, които са били инфектирани и са оздравели, доколко при тях могат да се получат някакви късни последствия от инфекцията. Това са данни, които все още се събират. Към момента се смята, че децата боледуват изключително по-рядко от възрастните, че се инфектират колкото по-малки, толкова по-трудно, т.е. малките деца по-трудно се инфектират, но това вируса не ги щади. Да, но не означава, че ги пощадява напълно. Защото тези данни могат да се получат, ако ние изследваме абсолютно всички деца, а не по показания, както често. А създават ли антитела децата при боледували, както и възрастните? Как реагира детски организъм спрямо възрастния? Реагира по същият начин, със създаване на антитела, със създаване и на клетъчен имунен отговор, защото имунният отговор има две компоненти. Едната е антитялото, а другото е клетъчният имунен отговор. Не всеки път антителата са протективни. Знаем, широко известния смисъл, пример с СПИН, с хепатит С, организма създава антитела, но те не са протективни. И това е нещо, което е често срещано явление в вирусологията, но това не означава, че ние не създаваме имунитет към вирусните болести, защото в помощ на антителата се намества клетъчният имунитет. И вече доста се натрупаха данни, че при COVID-19 клетъчният имунитет има определено доста голямо значение. Да изчерпаме един друг въпрос, защото има учители, които се притесняват да влязат в класните стаи заради това да не бъдат заразени. Децата, носители, т.е. заразяват ли повече с COVID-19? Не. Степента на заразяване е една и съща. Това, което за момента науката е установила, е, че колкото по-симптоматичен е даден пациент, толкова по-голям заразоносител е. Така че безсимптомните пациенти имат много по-малък дял в веригата на предаване на инфекция. И като говорим за всичко това, тогава как гледате на то вече не е идея, а и нещо, което е решено за началото на учебната година и децата да носят маски в общите помещения извън часовете? Говорим по коридори и навсякъде в училище. Лично аз смятам, че насоките, когато става въпрос за нещо, което световната научна общност е достигнала до някакъв консенсус, това е благодарение на изследванията, които се правят във вируса. И пак искам да наблегна, че нашият Националният център по заразни и паразитни болести е част от тази световна мрежа на изследователи на COVID-19 и неговият причинител. Така че, щом научната общност като цяло се има единно мнение по отношение на трите Д, казано толкова популярно, дезинфекцията, дистанцията и дисциплината. Като дисциплината включва и когато се налага да се носят маски. Да, но Световната здравна организация в началото беше на становището, че малките деца по 12 годишна възраст не трябва да са с маски в училище. Точно това е науката. Тя събира данни, анализира ги и е достатъчно честна да признае, когато има промяна в, когато резултатите сочат към друго решение. Така че да, маските имат своето ограничено значение. Но тук ще кажа, вие бихте ли имала доверие на хирург, който ще ви оперира без маски, защото от нея няма значение? Мисля, че отговор е ясен, да. Не бихме имали. Носите маска, между другото, в нашето студио и коментирахме преди малко и с вас, че да, научихме се да носим маски и стана част от ежедневието ни, но не е много правилно.
Това, което виждам аз, със сигурност колегите хирурзи, анестезиолози го виждат със сигурност на улицата. Включително и за децата е важно това уточнение. Маската, която доста хора носят, няма нищо общо с правилата, по които се носи маската. Когато тя се носи неправилно, просто е само една тегоба, едно неудобство и начин да не те губят просто. Да. Така че, за да има ефект маската, тя трябва да се поставя правилно. Първо трябва, като се вземе една чисто нова маска, моята препоръка е да се ползват еднократните, най-евтините хирургични маски. Е тя да се огледа да е здрава, нали, видимо да няма поражения по нея. Взема се така с двата пръста, слага се на устата и носа, след което се разтяга, защото целта е да обхване максимално дихателните ни части. Някои маски тук имат едно телче, което се притиска. Отдолу също идеята е плътно да прилепва. Носене на маската, сега ще покажа как не трябва, от типа на това няма смисъл. По-добре е равностойно на без маска. Това е равностойно на без маска. Махането на маската, на една правилно поставена маска, става по същия начин, по този начин. Да не се пипат маската. Точно така. Защото ако има вируси, с които са ни наплюли, образно казано, те са по външната страна. Ако има вируси, които ние сме принасили, те са по вътрешната страна. Затова се пипат само тези неща и се изхвърля. Многократното носене на маска, на една и съща маска, лично аз не препоръчвам. Затова аз съм привърженик на най-евтините хирургични маски. Те са и от такава материя, която има лумен на дупчиците. А шлемовете, защото и за това се появиха различни мнения, че те не предпазват всъщност. Тези, които виждаме, особено в сервитьори и ресторантьори ползват. Така е, защото благодарение на COVID-19 тази приложна наука също много дръпна и се погледнаха потоците въздух, които се образуват между шлема и устата. Няма смисъл. Шлема може да създава някаква сигурност на човека, който го носи. Удобството е доброто, което прави шлем, е всъщност, че ни възпрепятства да си пипаме лицето. Това е нещо, което имаме навик, еволюционно ни е заложено да пипаме лицето си, така че шлема просто ни предпазва от тези паразитни движения. Но той не предпазва така, както предпазва маската. Тоест, шлема и тези прозрачни, също така, да кажем, маски, които също виждаме учителите, че ще ползват някои от тях, реално няма така. Най-добре са тези маски, но сега аз се поставям и на място на един учител, защото носейки маска, човек оглушава. Толкова сме свикнали, не забелязваме, че всъщност говорейки ние следиме артикулацията и когато това се загуби, нали, от това, че си маскиран, на децата ще им бъде трудно да разбират много казано така в степен преекспонирано, но добре е да се вижда артикулацията. Така че въпрос на конкретни обстоятелства. Учителите ще преценят до каква степен да носят маската, до каква степен да носят шлема. Така са и насоките. Насоките, които са публикувани на сайта на Министерството, изработени въз основа на общите усилия на колеги от различни специалности и специалисти от различни учреждения, са насоки. Така или иначе вируса продължаваме всички да и с вас особено да следим и новите проучвания и тенденции и така нататък. И като си говорим за новите проучвания и изследвания, нашумя случая с ваксината, която дълго очакваме, само че се появиха едни странични ефекти. От друга страна пък руската ваксина, която започна да се използва и се поръчва от различни страни. Каква е ситуацията с ваксината за COVID-19 в момента? Има ли такава, няма ли? В момента има три ваксини, които са с ограничено позволение за приложение. Това са две китайски и руската ваксина. Отделно има 9 ваксини, които са навлезли в фаза 3 на клинични изпитания. Фаза 3 означава поне към 30 000 човека, разделени на групи. Едната е плацебо, т.е. която няма да получи ваксината.
а ще получи нещо, което много я наподобява на външен вид. Нито лекарите, които изследват, нито пациентите ще знаят в коя група са. Това се казва заслепено изследване. Така че 9 такива ваксини в момента са в клинични изпитания. Клиничните изпитания се провеждат в тъйнечните горещи точки. Т.е. там, където имаме висока заболяемост и инфектираност на населението, защото не би имало смисъл, ако е ваксина. Изненада ли беше този страничен ефект на най-така очакваната, може би, или най-популярното изследване на ваксина? Най-популярното изследване, бих казала. Щом се правят изпитания, това означава, че се правят точно с оглед да няма да не догледаме някакъв страничен ефект. Точно такъв не беше очакван, защото това е тежко неврологично сложение, което се е получило, но за щастие единично. Тепърва ще си кажат експертите мнението, дали е резултат от ваксината, дали е резултат на случайно явление. Така че, но към момента нещата върват към продължаване. Мисля, че от вчера продължи третата фаза на ваксината на Оксфордския университет. Като говорим за ваксини, сега отново актуална ще бъде темата за ваксинирането срещу грип. Препоръките бяха по-рано да започне този път, поне да се овладее грипна епидемия. Време ли е вече за такава вакцинация? И повече хора ли смятате, че ще се вакцинира? Знам, че българите обикновено поддържаме един нисък процент. Ние поддържаме нисък процент, обаче доколкото знам от данните, които се изнесаха за миналогодишният сезон, знаете, грипната вакцинация, нали, вакцинирането срещу грип започва някъде края на октомври, ноември. Миналата година всички заявени грипни вакцини бяха купени и оползотворени, което означава, че лека по лека нашият народ, нашето население се възвръща така доверието си към вакцините. Лично моето мнение е, че грипната ваксина в никакъв случай не би навредила, особено на рисковите групи, това са възрастните пациенти, да бъдат вакцинирани с грипната ваксина, за да имат едно гайле по-малко. И на финал на нашия разговор, за да така обхванем и Европа, къде се намира нашата страна и какво се случва в Европа с COVID-19? Втора вълна, виждаме, поне обявява така в Австрия, например, има много в Испания, Италия. Какво се случва? Случва се това, че в нашата човешка популация влезе един нов вирус и практически почти всеки човек, всеки индивид е напълно наивен за него. Тоест вируса има едно широко поле на изява и докато в началото ни виждахме само айсберга, нали, на тежката заболяемост при възрастните хора, сега вече след 9 месеца така взаимно опознаване между вируса и човека, виждаме, че той си заразява наред, с който няма имунитет срещу него. Ще бъде вероятно заразен и с инфекцията ще се приключи, когато достатъчно голяма част от хората получат някакъв имунитет срещу него. Тоест, достигнеме тъй наречения колективен имунитет. Но това явно няма далеч да стане. Далеч ли сме сега? Мисля, че сме абсолютно много далеч. Добре, благодаря ви много за всичко, което казахте. Надяваме се, че и спокойствие малко повече ще има сред обществото ни. В крайна сметка и затова направихме тази демонстрация, която спазваме мерките, да се ги спазваме както трябва това и по правила. Това е дезинфекция на ръцете. Да, това е важно. Благодаря. И като говорихме за училище и учениците, това е естествено една от основните ни теми в днешното предаване. 400 деца от 1 до 7 клас ще се обучават през новата учебна година в основно училище Никола Парапунов в Разлог. Първокласниците са събрани в 2 паралелки, а учебната година ще бъде открита за различните класове по различно време. Каква е организацията и създадена ли е добра тя в учебното заведение за предпазване от заразяване с коронавирус, ще разберем сега от Станислава Николова. Добро утро! Добро утро! Учебната година за учениците от 1 до 5 клас тук ще започне в 9:30, а час по-късно за 6-те и 7-те класове. През тази година тук за първолаците са открити 2 паралелки, като в едната ще се обучават 16 деца, в другата 17. Каква организация е създадена за да се предпазят учениците, сега ще ни разкаже директорката Даниела Парапунова. Добро утро, госпожо! Даниела Пелтегова съм. 15 септември е денят, в който се открива учебната година във всяко българско училище. За нас този 15 септември ще бъде малко по-различен,
защото на откриването няма да присъстват учениците от 6 и 7 клас. За тях обаче ще има тържествен час на класа, който е подготвен от класните ръководители и ще бъде в класната стая. Няма да имаме родители, с изключение на родителите на първокласниците. Няма да имаме и гости, но ще имаме много настроение, ще имаме усмивки, ще имаме подаръци за първокласниците, ще имаме цветя. На колко смени ще се обучават учениците? Нашето училище е с доста голяма материална база. Училищният ни двор също е голям, така че имаме възможност учениците да се обучават само на една смяна. А седно ли ще излизате в междучасията? Първи и четвърти клас имат различни междучасия, пети и седми клас имат различни междучасия, различни входове за учениците първи, трети клас, за четвърти клас и за пети и седми клас. При наличие на болно дете, къде ще бъде изолирано то и как ще се действа с класа, от който е детето? При наличие на грипоподобни симптоми, детето ще бъде, нали, най-добре да казвам думата изолирано, ще бъде отведено в класна стая, която е пригодена за това. Тя е широка, просторна и после ще бъдат извикани родителите. Заедно медицинското лице също ще бъде уведомено. Сега да видим и един първокласник. Добро утро! Ти днес за първи път ще прекрачиш прага на училището. Може ли да ни покажеш как си подготвил своята ученическа раница? Може ли да ни покажеш какво имаш в раницата? Госпожо, вие днес сте подготвила първокласник. Вълнувате ли се и освен вълнението, има ли и леко притеснение предвид обстановката? Нормално е всички да се вълнуваме. Това е изключително важен ден за децата. Притеснение не, защото съм сигурна, че са се погрижили достатъчно добре в училище, за да сме спокойни и ние, и децата. Виждам, че в раницата имаш дезинфектант. Знаеш ли как да го използваш правилно? Да. През колко време ще си слагаш дезинфектант на ръцете? През няколко часа. А виждам, че имаш и маски. Знаеш ли през колко време те трябва да се сменяват за твоята безопасност? Пак през няколко часа. Браво! Сега до нас е и учителката на първи клас. Госпожо, вие тази година, освен на четмо и писмо, трябва да научите децата и на дисциплина, на това как да се предпазват. Притеснено ли вие? Как ще се справите? Аз съм изключително развълнувана, защото за първи път ще бъда учител на първи клас. Да си учител на първи клас е изключително приключение. Тази година сме изправени пред едно предизвикателство, именно тази инфекция, но аз вярвам, че когато на децата е обяснено по правилен и достъпен начин как да спазват правилата, те ще бъдат отговорни и ще ги спазват, защото децата ни са изключително умни. Ако дадено дете изгуби или нацапа маската си, имате ли готовност да му дадете друга? Имаме, разбира се, подготвили се сме с маски, кутия от 100 броя, която стои при мен, и децата няма да се чувстват зле, когато изгубят своята маска. Госпожо директор, вие имате ли готовност отново, ако се наложи, да върнете дистанционното обучение? Разбира се, че имаме такава готовност. Направен е план, всички учители и всички родители са запознати, така че нямаме проблем. Казахте, че имате различни входове и изходи. Да завършим нашето включване. Това е от тук, от училището от Разлог. Нека пожелаем успешна и надяваме се нормална учебна година на всички ученици. Присъединяваме се към тези пожелания. Наистина да бъде така. Ние ще продължим с още атмосфера от първи учебен ден в други градове на страната след малко, защото наистина днес е един вълнуващ ден, предполагам, за много хора. А сега към нещо, което следим както в новините по света и у нас, така и в нашето предаване. Голям пожар бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Той обхвана хиляди декари, смесена гора, треви и храсти. Няма опасност за хората и населените места към момента, но повече ще разберем сега от Десислава Петкова, която включваме. Здравей, Деси. Добре.
Добро утро. Тук продължава гасенето на пожара, който избухна в неделя. Вчера сутринта беше почти потушен, но заради силния вятър огънят се разрасна отново. Но каква е обстановката сега? Ще попитам областния управител на Стара Загора, госпожа Гергана Микова. Добро утро. Към настоящия момент обстановката е относително спокойна. Това по-късно ще научите от комисар Колев. Надявам се днешния ден вече окончателно да приключат гасителните работи. Бих искала да благодаря на всички, които се включиха в гасението на този пожар, защото най-важното беше да опазим живота на хората и да бъде допуснато да влезе огъня в някои от населените места. Така че изключително благодарности както на комплекса Мини Марица Исток, така и на ТЕЦ-2, на доброволците, които се включиха, на всички екипи от четирите области, които и към настоящия момент продължават да гасят. Знаете, че вчера се наложи включването и на хеликоптер. Наистина се надяваме, че днес работата ще приключи. Имаше ли пряка опасност за населените места и населението, тъй като пожарът е между няколко села в нашата област? Такава опасност винаги има, особено при условията, с които разполагаме, пресечен терен, силния вятър, но благодарение на експедитивната работа на пожарната и на оперативното ръководство, виждате, че нещата са към настоящия момент относително спокойни, казвам относително спокойни, защото това не е нещо, което можем да контролираме, да се надяваме, че ще продължи в същия дух днес ситуацията. Вчера разбрахме, че огънят е в непосредствена близост до гумено-транспортните ленти на един от рудниците на Мини Марица Исток. Има ли опасност сега? Към настоящия момент не. Добре, благодаря ви. А сега ще попитам директорът на областната противопожарна служба. Преди малко казахте, господин Колев, че обстановката е измамно спокойна. Да, точно така, измамно спокойна, защото терена, както каза госпожа Микова, е пресечен. Винаги в следобедните часове излиза вятър. И нашата готовност за днешния следобед трябва да бъде на 100%, за да успеем да хванем пожара в периметъра, в който е в момента. Държа да кажа, че посока юго-исток и юг все още нямаме контрол над разпространението, въпреки че сега вятъра е почти нулев и разпространение на практика няма. Насочени са усилията ни основно в тези посоки по защита на селата Владимирово и Мадрец. Откъм селата Полски градец, откъм село Полски градец посока Светлина, този асфалтовия път е преграда. И ивиците, които направихме тук от западната страна на пожара, също свършиха добра работа, така че в две от посоките все още работим интензивно. Като казахте това, това означава ли да разбираме, че има опасност за тези два населени места, Мадрец и Владимирово? Значи ние правим всичко възможно, директна опасност за населените места да няма, но все пак ще се постараем, от тези две пратихме и тежка машина точно в това направление, да направи ивица и с пожарни екипи да успеем да защитим този фронт, за да затворим пожара в периметра, който виждате в момента. Все още да разбираме, че не е затворен. Все още не е затворен, но се стараем до обедните часове да осъществим този контрол. Надяваме се вятъра да не ни изпревари този път. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, борбата с огнената стихия тук продължава. Тежка верижна техника прави просеки покрай населените места с цел ограничаване разпространението на огъня. А ние оставаме тук, за да следим ситуацията. Благодаря ти, Деси. Отново да кажем, че продължава и топлото време на места и вятър, така че бъдете внимателни, когато излизате, виждате, че пожароопасността продължава да е активна в нашата страна. Сега кратко прекъсване, след това продължаваме с предаването. Училище Рания Княгиня в Пловдив посреща своите ученици на 15 септември с нова модерна придобивка, така наречената STEM класна стая. По време на уроците ще се създава добавена и виртуална реалност. Учениците ще могат да програмират и реализират собствени проекти. Ще станат ли така и уроците по-интересни и атрактивни? Отговора ще получим сега от нашия репортер Златка Далчева. Добро утро! Добро утро! Честит празник от Пловдив! Ако хората от моето поколение се впечатлявахме от филма Седморката на Блейк и възможностите за телепортиране, сега само с един клик върху екрана
можеш да навлезеш в 3D реалността. Виртуална разходка до египетските пирамиди, до Акропола, създаване на холограми, това са само малка част от възможностите, които могат да направят уроците по-атрактивни и по-интересни в новата STEM класна стая на училище Райна Княгиня. До мен е директора на училището Мария Гайдарова. Здравейте, честит празник и на вас. Госпожо Гайдарова, кажете ни как се здоби училището с тази класна стая? Добро утро. Първо ми позволете да честитя този чудесен ден като празник на всички учители, ученици и на родители, които изпращат своите деца тук при нас присъствено. Да пожелая да сме здрави, да имаме една успешна учебна година. Разбира се, ние се стараем, както винаги, да подготвим в това отношение и по отношение на материалната база, и с любов и доверие да посрещнем децата. А конкретно за тази стая, STEM класна стая, която откриваме и след няколко часа ще приеме за първи път своите ученици. Идеята е да могат, както казахте, в 3D измерение да имат усещането с всички сетива, да учат с желание да са мотивирани. Това е проект, който е финансиран от Министерството на образованието и науката, и политиките в тази посока последните години са насочени към дигитализация и създаване на по-добри условия за работа. Вече няколко са учителите, които са се обучили за обучение в тази STEM класна стая. Ние сега имаме възможност да разговаряме с двама от тях. До мен е Мариана Шаламанова, учител по английски. Какви възможности дава за преподаване, пък и за реализация на учениците този метод? Тази класна стая всъщност става виртуална и всеки един урок оживява. Може да видите как може да сравним човешкото тяло. Това е един урок по биология. И всъщност с тази дъска ние можем нагледно на децата, просто пред тях да оживее един виртуален образ на човешко тяло. В разрез може да отделим костна система, кръвоносна система, абсолютно всяка една частица от нашия скелет, тяло, за да може децата да я видят пред себе си. Разбира се, дъската позволява и други опции. Може да извеждаме информация, ако искаме. Съответно, можем да правим скриншот на екрана, можем да задаваме отдолу най-различни опции. Ние конкретно сме се спрели на човешкото тяло, но тук библиотеката е изключително богата. Темите, които могат да бъдат показани. Мен математиката ми беше много трудна в училище. Може ли да ми помогнете с някоя формула? Да, може да помогнем също с някоя формула, както с чертеж, с задачи, с пирамиди, ако щете пред себе си, каквото пожелаете. Ще влезнем от менюто в раздел Математика и може да ви демонстрирам. Нека да покажем да как влизаме от менюто. Излизаме от този раздел, избираме предмет, този, който ни интересува. В случая отиваме на Математика и тук пред вас се разкриват абсолютно голям набор от уроци. В случая вие искате да ви демонстрираме нещо. Например, геометричните тела. Разбира се. Хубаво е, че е преведено и на български. Точно, това е важно. Така. Има и преведени уроци на български, на английски, ресурси за всеки. Изчакваме за малко да се зареди. Да. Учениците за първи път ще влязат в час и ще видят тази класна стая. Тук малко сме между дигиталното образование и между образованието учи в очи. Ще се вълнуват ли според вас от нея? Според мен, да. Това ли е начина да бъдат впечатлени от училище? Това поколение в момента, да, въпреки че ние се опитваме максимално да намерим баланса, да не залитаме много в двете посоки, но смятам, че това ще ни бъде от помощ и наистина ще привлече вниманието им. Много ще ги ангажира. Десислава Манева, начален учител сте вие, учител сте сега на трети клас. Но едни първокласници тази година влизат във вашето училище. Те как могат да участват в тази система нова? Освен, че тази система дава възможност за обучение на деца от най-малка възраст до най-високия клас, в който ни обучаваме децата. За първи клас може да се предложат най-различни интерактивни игри, интерактивни тестове, които да привлекат вниманието им. Самите 3D композиции, които
едва ли не дават илюзията, че самият обект излиза от екрана. Това е за тях впечатляващото, според мен, и онагледеното, което може да се използва за тях. Много ви благодаря, госпожо Гайдарова. Започваме една малко по-различна нова учебна година заради мерките, които се взеха за разпространение срещу коронавируса. Как вашето училище ще се справи с това предизвикателство? Накратко, какви мерки сте взели? Взели сме общите мерки, които са за цялата страна, препоръчителни в една част и задължителни. За нас е най-важно да сме в диалогична връзка с всички родители, да бъдем спокойни, децата да бъдат спокойни и заедно да решаваме проблемите. Разбира се, да помислим и за учителите, които са хронично болни, и за родителите на децата, които са хронично болни, да се пазим, да сме отговорни и заедно в присъствено обучение, дай Боже, да финализираме тази учебна година. Много ви благодаря. Ами какво от мен остава пък аз да пожелая на всички? Една здрава и спорна нова учебна година. Благодаря. Да, отново да кажем, дано да бъде успешна новата учебна година за всички ученици и тези в Пловдив също така. Но днес и ще се очаква и едно натоварено движение в столицата по традиция, когато първокласниците и не само се изпращат в училище. Пуска движението по булевард Монтевидео за първи учебен ден. Днес се възстановява и по улица Асен Йорданов движението. Образуват ли се вече тапи в първи учебен ден и каква е организацията на движението в София, ще разберем сега от Боряна Черганова, която е на пряката ни линия. Добро утро, Боряна! Добро утро, Хриси. За първият учебен ден, точно така, както и ти каза, булевард Монтевидео вече е отворен. Първите решили да минат по това трасе, вече ги виждате. Няма натоварен трафик за този момент. Виждате дори и майка с дете и цветя за първият учебен ден. Минават по пешеходната част на Монтевидео. Защо е организирано така движението, ще ни каже инженер Ангел Джоргов, заместник кмет по строителството към Столична община. Добро утро. Добро утро. Както и вие казахте, от тази нощ всъщност сме отворили булевард Монтевидео за движение. Като за период от около две седмици пешеходното движение ще се извършва в двете крайни ленти, а движението ще се осъществява в двете средни, за да бъде удобно както за пешеходците, така и на строителите на спокойствие да довършат тротуарите тук отстрани. Иначе 400 метра изцяло нов булевард с нова инженерна инфраструктура. Знаете, Столична община отложи довършването на този последен участък от булеварда за след изграждане на метростанцията. Така се случи и през това лято за период от около 2 месеца движението вече е отворено и до малко повече от 2 седмици ще бъдат направени и тротуарите тук в зоната на метростанцията. Виждаме, че ремонтните дейности продължават и в ляво от нас. Какво ще се изгражда тук в близо до метростанцията? Така, върху самата метростанция, буквално от вчера започна изграждането на буферен паркинг за 270 автомобила в контура на бъдещата северна скоростна тангента върху метростанцията. Той ще бъде наземен, като очакваме до края на ноември изграждането му да приключи и да може да се ползва от гражданите. Виждаме, че вече и автобусите, и градски транспорт се движат нормално по Монтевидео с нормалния график и спирки. Кои са другите места в София, които днес вече са свободни за движение, за да няма тапи? И това беше нашата идея за 15 септември, от когато всички знаем, че се натоварва изключително вече движението за есенно-зимния период. Тази нощ сме отворили движението и на булевард Асен Йорданов. Там също вече е свободно, като остава до края на месеца, до началото на октомври всъщност, да се довърши изграждането на трамвая. За това ще бъде оставено едно стеснение горе при обръщалото на трамвая, но булевард Асен Йорданов е отворен за автомобилно движение също от тази нощ. Вие знаете, края на миналата седмица отворихме и булевард България след реконструкцията и всъщност така, като по-голям булевард, като малко по-натоварен движение, остава изграждането на южното платно на булевард Тодор Каблешков. Като там, знаете, строителството се извършва на 4 етапа, така че като се затвори кръстовището с една от преките, да се отвори следващата, за да има обиколни маршрути. Там обикновено се получават и големите етапи в ранните часове и след работа. Така е, затова стараем се строителите работят и през почивните дни с удължено работно време, за да може тук в есенния период да се приключи и там и да освободим тази етапа.
Много важно. За първия учебен ден от Пътна полиция предупредиха да бъдем всички много по-бдителни и внимателни около училищата. Пътната маркировка в районите с много деца вече подновявали се. Да, пешеходните пътеки в районите на детски градини и училища са обновени. Също така и тръбно-решетъчните парапети, които знаем, че са препятствия между децата и автомобилите, също са подменени там, където трябва. Измити са дворове на училища. Колегите от СДВР имат засилено полицейско присъствие в района на всички училища и детски градини. Но както и вие казахте, просто призоваваме и шофьорите да бъдат така днес и през цялата учебна година внимателни. Знаете, че това лято на децата им се събра така доста по-дълъг период, в който не са ходили на училище. До голяма степен, може би и те, особено по-малките дечица, са загубили навиците и сами да се пазят. Знаете, децата нямат спирачки, така че и да закъснем 5 минути за работа или за където сме тръгнали, мисля, че не е фатално, така че внимаваме вече, дечицата са по улиците и така. Така е, в първи учебен ден, уважаеми зрители, отново да напомня, Монтевидео вече е отворен за движение, участъка, който се ремонтираше около 2 месеца. Така че всеки, който има път от тук, може спокойно да премине. Благодаря ти, Боряна. Малко по-късно в предаването отново ще погледнем към тази тема, свързана с безопасността на движението, зачестилите напоследък катастрофи, но и в контекста на това, което каза и Боряна в прякото си включване, да бъдем по-бдителни, особено около училищата, защото децата понякога не могат и сами да се пазят. Сега обаче отваряме политическите теми в нашето предаване. След първите порода си избори за лидерския пост в БСП и категоричната победа на Корнелия Нинова, тук при мен вече е другия кандидат за лидерския пост, Красимир Янков. За това, на къде ще поеме левицата, ще говорим. Здравейте, добро утро. Здравейте. Ще ми позволите и аз да поздравя всички деца, разбира които се. Са днес с първия учебен ден. А и за мен е двоен празник. Моята дъщеря днес е рожденичка. Така си дойде на датата 15 септември. Браво. Да. Честито, Ксения. Хубав ден, хубав сега празник. Сега към сериозните теми. А то това също си беше доста сериозно. Това е бъдещето на страната ни. В момента училищата ще бъдат подложени на друго изпитание, но наистина е друга тема, за друго сме се събрали сега. Казах вече първите порода си избори и категорична победа на Корнелия Нинова. Как се чувствате? А защо казвате категорична победа? А не е ли? И при 4 години Корнелия Нинова беше избрана пак с 53%. Проверете. И се оказва, че 4 години по-късно, 70% от тези, които са гласували. БСП е дисциплинирана партия. Аз очаквах, че при едни нормални избори, които са гарантирано честни и не са опорочени, да участват всички членове на партията, за които има списъци. Може какво? Да се показаха списъците чак след обяд, но тази активност, която се показа, може да се тълкува и като голяма част от членовете на партията отказаха да участват в този избор, който и ние с Валери Жаблянов призовахме тези, които са готови да ни подкрепят, да не участват в избора, защото се оказа, че няма да бъде отчетен по начина, по който се правят. Какво се съмнявате всъщност? Защо и дори и сега при тези резултати се съмняват? И как да не се съмняваме? Ние не само се съмняваме. То има много сигнали, много жалби и начина, по който протече и кампанията, и самия избор, ясно показаха какво се цели. Затова и се оттеглихме от кампанията с Валери Жаблянов и Георги Тодоров. Останаха да се борят за гласовете на членовете на партията, председател и заместник-председател. Имаш ли реална битка? Корнелия Нинова и Кирил Добрев. Изглеждаше, че има, но те си остават екип. Ето и в момента Корнелия Нинова е председател, заместника и се казва Кирил Добрев. Продължава. И между другото, през цялата кампания по този начин се подхождаше. Председателя на БСП, лидера на БСП, така обявяваше и пресцентъра. От другата кампания се чуваше заместник-председателя, идва в еди коя си община. Ето по този начин се опоручава избор и с натиск. А с тези мобилните кашони, които от врата на врата да карат хората да гласуват, демокрацията в БСП вече не няма. Като казвате за битката... Представете ли си Борисов да измисли мобилни секции? Или да отваря секции мнозинството в 15 часа след обяд? Или да ги затваря в 13 часа на обяд? Това в колко часа отваряли? Какво щеше да се промени в избора, в резултатите според право вас? На всеки, когато има избори,
е да гласува или да не упражни правото си на вот. Въпросът ми е, че разликата между вас и Корнелия Нинова е много голяма. Ако имаше само няколко процента, да кажем, че може да има някакви съмнения. Вие толковате тази разлика. Аз ви казах, аз съм призовал даже да не се гласува. Има хиляда и няколко души, които не са разбрали, че ги призовавам. Някой казва, че просто ако сте знаели, да че няма да спечелите и за това сте призовали. Сигурно екипа на Корнелия Нинова ще обясняват как смаза опонентите си. Само че аз ви казвам. 53%, дори и да приемем, че тези резултати са така отчетени, 53% са гласували за Корнелия Нинова. Което значи, че тя не успя да консолидира партията. Не успя да обедини отношението на партията към ръководството. А пък това, че обяснява, промяната продължава. По-разединена ли е БСП след тези избори? Разединена е на база личности. Ако преди време говорихме, че партията е партия на идеите и спорим заради това по какъв път да върви партията или какво решение да вземе. В момента тежкото разделяне сред членовете на партията е между личности. Нямаше между другото в тази кампания разговор за... Аз не чух от другите кандидати. То нямаше дебат. Защо нямаше дебат между отделните кандидати? Защото по модела на Корнелия Нинова беше заложено тя да прави сепаративни срещи, на които да громи тези, които искат да предадат партията в ръцете на ГЕРБ, тези, които работят за ГЕРБ. Без никакви факти. Без никакви факти. И да, вие като кандидат на ГЕРБ се възприемахте през цялото време. И как да бъда възприеман като кандидат за ГЕРБ? Аз лично не се приемам, но Корнелия Нинова обвиняваше всички други, че ще продадат партията. Аз не ви предадох, аз не ви продадох. Сега извиняйте, но това явно, че се хареса на тези възрастните членове, които излезнаха да гласуват, за да спасят партията, най-вече от Кирил Добрев. То така беше заложено. Кирил Добрев ще е заплаха за партията, за да може да гласуват членовете за Корнелия Нинова. А какво тук нататък? Очаквате ли чистка в управлението на партията? Някаква промяна, нови лица? Очаквам реваншизъм според изявленията на екипа на Корнелия Нинова. Не, още не съм я чул. Не сте ли се обадили да я честите все пак победата? Ще се видиме сигурно днес, когато има заседание на парламентарната група. Какво значи да приема, че този избор не е опорочен? А ние преди един месец алармирахме защо този избор ще бъде опорочен. На 1 септември с нарочна декларация призовахме да се вземат мерки, за да може да се приеме, че е честен този избор. Ако Корнелия Нинова беше толкова сигурна в подкрепата, която има, то щеше да приеме. Да не се агитира от Централната комисия за нея, да не се оказва натиск с тези кашони по вратите. Да, обаче, нали, да сте се, и чули... Да не се позволи по никакъв начин този избор да има съмнение за него. Нали сте чули обвиненията, че като говорите така, всъщност наливате вода в мелницата на ГЕРБ, които казват как БСП иска да прави пресрочни избори. Да, чувал съм, че трябва да мълча и да приемам всичко, което казва Корнелия Нинова. Сега питам ви, кое да приема. Вчера Корнелия Нинова казва, че Елена Йончева ни е дала никакъв сигнал за да го подпише. Елена Йончева пише в Твитър, че Корнелия Нинова е отказала. Кой лъже? На кого думите да приема? Значи аз няма да мълча и никога не съм мълчал за това, което имам да кажа. И на съпартийци, и на обществото, и на гражданите. Не мога да приема. Непримирим съм към фалшификации, към опорочени избори. И така не съм мълчал и когато се провеждат парламентарни избори. Тогава от тук нататък така ще си задам въпроса. На къде тръгва БСП и в каква посока ще се развива партията? По-скоро да обединява, да консолидира, да прави тези, които казвате, различия вътре в партията или да сваля правителство и да се готви за управление? БСП ще върви по пътя, по който досега е вървяла. Корнелия Нинова няма да се промени. Ние сме я призовавали нееднократно да приеме различното мнение, да чуе аргументи, да се съобрази с колективно решение. Но това не е ли печеливша политика до момента? Социологическите проучвания показват... И как ще е печеливша, като сме губили три пъти изборите? Да, но последните социологически проучвания показват, че разликата между БСП и ГЕРБ е много малка. Сигурно. Тоест, политиката вие, все пак... Вие очаквате по този начин, на база социологически проучвания, БСП и да се покаже, че изпреварва ГЕРБ. Питам ви, не върви ли добре партията? Сега, когато минаха изборите за Корнелия Нинова, ще видите каква е социологията. Не ви ли направи впечатление, че близо два месеца Корнелия Нинова не спомена името на Бойко Борисов?
Не го ли спомена? А Бойко Борисов каза ли нещо за Корнелия Нинова в тези два месеца? Разбирате ли, че Корнелия Нинова е изключително удобна на Борисов? С какво? Тя не може да консолидира, не може да работи с хора. Прави един тесен екип, който го определя като екип на председателя. А тук трябва да има политическо ръководство в партия, която е претендира да е лява, масова партия, така както е в цял свят. Това, че се превръща в лидерска партия БСП, е удобно на Борисов. А той е по-пластичен. Добре, има и повече механизми, повече лостове, има повече ресурс. И като прави казвате каквото всичко си иска това, възможно ли едно бъдещо управление ГЕРБ в БСП? Изобщо каква коалиция виждате в БСП? Против, аз ще съм против да има коалиция. А как би управлявал БСП евентуално, ако се стигна до там? Какъв избор има партията? Много сложен въпрос задавате. С Корнелия Нинова не виждам партньори. И до сега всичко, което предложи БСП в Народното събрание, то се отхвърля априори. Отхвърля се, защото няма диалог. Няма диалог за конкретни цели и задачи. От председателя на БСП се очаква не да търси враговете в партията, а да поставя цели и задачи пред своите самишленици. Тоест, вие сега не виждате партньори, с които бихте могли да управлявате? Вие виждате ли някакви партньори с Корнелия Нинова? Не знам, питам ви. Вие не виждате ли, че никой не иска да разговаря с Корнелия Нинова? Громят лично председателя на Националния съвет, всички председатели на другите партии в парламента. Ще се търси партньор от извън парламентарните партии. Новите лица, новите партии, които влязат в парламента евентуално? Ми аз дочувам, че някакви изявления има на тези около Корнелия Нинова за разговори или за възможност с Демократична България, което е абсурдно. И предупреждавам от сега. Кой ги води тези разговори? Не мога да кажа. Чувам по време на кампанията, че се е обяснявал, че с Слави Трифонов, с Демократична България и с кой ли не, БСП идва на власт. Но БСП, ако ще идва на власт безпринципно, това е голям проблем. БСП трябва да направи възможното, за да има доверие към това, което тя предлага. Но до този момент БСП нищо не предлага. Корнелия Нинова се занимава с враговете в партията и направихме една кампания, която, вие сама казах, нямаше дебат. Нямаше предложение какво ще се случи в БСП. А ще продължава ли БСП? Аз участвах в кампанията, за да дам своя принос. И с платформа идеологическа, платформа за демократичен социализъм. Направих и предложение какво да се промени в организационното време. Да, само важно ни е, която като има депутат ви питам и моля ви за кратък отговор, защото влизаме в новините. Ще продължава ли БСП блокота на Народното събрание и ще влизате само за Изборния кодекс? Ми така чух от Корнелия Нинова. Това е нейното виждане. Вие може да се регистрирате, ако решите. Вероятно ще трябва да се съобразим с нея, след като претендира да е избрана пряко от партията. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Благодаря. Следва новините в 8. Продължаваме политическите разговори в нашето предаване и с акцентите и анализа на случващото се, както по площадите, така и вътре в Народното събрание. Тук вече са политолога Страхил Делийски, социалния антрополог Харалан Александров. Здравейте, добро утро. Преди малко коментирахме тук и изборите в БСП, които минаха с категорична победа на Корнелия Нинова. Ще има ли промяна на курса в БСП според вас? Трябва ли да има? Той вече е факт. Аз мисля, че с тази победа Нинова трябва да бъде поздравена, тъй като тя е направила сложна и вътрешно партийна, и външно партийна обстановка. Корнелия Нинова много ясно утвърди промяната, която започна, и това е курс към взимане на властта. Партията се превърна... Не е трудно да си я представим вече като министър-председател предвид динамиката електоралната. В БСП и в изравнени позиции напълно възможно е да се окаже първа политическа сила. И тогава, разбира се, възниква въпроса за с кой ще управлява, тъй като едва ли ще може да го направи сама. И в това отношение последните така революционни развития на площадите и на улиците са много добра база за изграждане на широка лява коалиция, която да покрива целия спектър от, консервативно-носталгично лявата маса, основна маса на БСП, до другия край на спектъра, където е, така да се каже, прогресистката либерална левица на Да, България. Сега много важно е да влезе Майя Манолова, за да създаде спойката, тъй като тя има някакси връзки с прогресивната
проевропейска лява идея и я практикуваше, между другото, в ролята си на омбудсман. Аз си спомням, например, че тя взе много силна позиция в подкрепа на Истанбулската конвенция, за разлика от БСП. Но същевременно, по биографични причини, има така добра релация и към основната електорална маса на БСП, която в момента е много мобилизирана и много вдъхновена. Между другото, това го проверих последните дни. Те се виждат вече така как взимат властта и как другарката Нинова, след като се, разбира се, потуши така вътрешни партийните интриги, смело ги води към победа. Това е много нова ситуация и много вдъхновяваща така за революционно настроените в БСП. Предложа малко по-песимистична теория за това, което се случва в БСП. Не те вдъхновява революцията в тази БСП. Не до там, защото БСП имаше шанс да се промени в позитивен план, който шанс беше изпуснат, защото по начина, по който госпожа Нинова лидира партията в последните няколко години, едва ли този начин ще се промени. Това е тип лидерство, което виждаме какви резултати има за Социалистическата партия от гледна точка на обществено доверие. Защото едно е да половината от регистрираните членове на партията да гласуват за теб. Забележете, половината са гласували. Малко повече от половината за госпожа Нинова. Друго е в амбициите ти да станеш министър-председател, да отвориш разговора, политическата сила, която представляваш, към една широка социална периферия, така че да претендираш за наистина за солидна легитимност на едно евентуално управление. Добрата новина за БСП, единствената добра новина за БСП е, че се намираме в ситуация, в която ГЕРБ са на път да станат по-мразени от Социалистическата партия. Ако това бъде постигнато, това ще бъде невероятен успех за БСП. До сега имахме един неписан закон на българския политически процес, че няма да не се притеснява обществото, нищо радикално не може да се случи, тъй като БСП е достатъчно стигматизиран, един електорален страстоубиец, който по никакъв начин не може да вземе властта. Това недостоинство на БСП е на път да изчезне, за жалост на ГЕРБ. Да, но мисля, че по принцип съм съгласен с този политологичен анализ. Няма съмнение, че втвърдяването на лидерството, авторитарните елементи в лидерството, които са много видими, може би няма да се харесат на, как да кажа, по-либералната част от БСП, но те силно са печеливши. Значи ситуацията е квази революционна. Верно, по един много перформативен, много спектакуларен начин се изиграва революцията, но сега може би ще получи нов мощен тласък с поемането на лидерството на протестните движения, особено в контекста на очакваните социални и икономически затруднения от Корнелия Нинова. Но няма никакво съмнение, че това е типа партия, който печели. Вижте, кои са успешните партии в България. Това не са партиите, в които се води демократичен дебат, а са лидерските партии, нали? ДПС и ГЕРБ. Значи, според мен, Нинова се опитва, не искам да вулгаризирам нейните стратегически промисъл, но се опитва да направи БСП нещо като ГЕРБ, нали? Да я направи мощна лидерска партия, в която и горе-долу успява, според мен. Ти кажа нещо много важно. Това е нещо, наистина, много, много важен въпрос и той засяга напрежението между представата за партийна ефективност на партийния апарат, на партийните лидери. Дайте да направим силна партия от една страна и от другата страна това напрежение е представителността на тези партии. Защото една ефективна организация, но с ниска политическа представителност, с ниска степен на доверие в обществото и в симпатизантите, какво може да свърши? Тя инструментално, евентуално може да се включи в играта на естаблишмента по формиране на власт. Но големия проблем на българската политическа система е липсата на доверие. В този смисъл струва ми се, че е по-важно в момента, не само БСП, изобщо всички политически партии да се замислят
не по отношение на вътрешнопартийната ефективност на лидерството, а за лидерство, което да отвори партиите и да ги превърне в доверието. Само да продължат, много е важно това, което казва Страхил. Значи, проблема с доверието, според мен, Корнелия Нинова се опитва поне да го реши чрез харизматичен пакт с членската маса. Тя прескача апарат. Е, с половината. Тя има, така да се каже, директно инвестирано доверие в нея и това й позволява да се саморазправи в най-добрите революционни традиции с враговете. А и това, което коментирахме и в предишния разговор. Сега, какви са възможните изобщо партньори на БСП? Виждаме ли това обединение, което се случва на протест? На протеста има от БСП, Майя Манолова, Демократична България, всички са там. Та едно такова обединение в Народното събрание възможно ли коалиционно? Трябва да се свърши малко идеологическа работа, но иначе реално вече той се е състояло. Нали? Те са рамо до рамо борбата срещу олигархичния капитализъм, както те го дефинират. Всички срещу ГЕРБ. Да, и в този смисъл, колкото по-дълго ГЕРБ остава на власт, всичко си личи, че те са решили така саможертвено и всеотдайно да се похарчат в името на партийния си интерес, в името на добруването на страната, нали? Толкова повече възможности има за, как да кажа, изглаждане на различията и за изковаване на крепка революционна връзка, която след това ще се трансформира в, надяваме се, в сериозно ляво управление, от което България има нужда, тъй като доста време, ние 15 години сме има дясно управление, Станишевото беше дясно с полския данък, ако трябва да сме честни. Така че това е началото на едно, бих казал, че това е началото на едно прекрасно приятелство, което сега се случи. Това е един от големите приноси на този протест. Възможно е, много взимам повод за коментар от това, което ти каза, връзка. Много е важно природата на тази връзка. Същността на тази връзка. Принципите, на която се прави. Именно. Защото връзка от типа дайте да се съберем, за да ги свалим е едно нещо. Връзка от типа дайте да се съберем, за да свършим три неща. Ляво-реформистки, да речем, в рамките на българската система, икономическа, финансова, каквото щете. А на каква база ще са тези връзки? Това е големия разговор, който ми се струва, че Нинова ще й бъде трудно да го води. Тя не е такъв, не е визионер. Тя не може да разкаже един смислен проект, стратегически проект за бъдещето на България. Но това, поне за сега, това сигурно секрет на симпатизантите. Между другото, като стана дума и за доверието и на какъв принцип изобщо и в момента и се управлява, и се събират едни подписи и прочее. Сега последната новина от вчера е, че Веселин Марешки получи присъда от 4 години и лишаване от свобода заради изнудване. Как това отеква на фона на знаем скандиранията му, тривън и прочие. Как изобщо това ще повлияе на воля? Ще видим ли воля в следващия парламент? Много силно се съмнявам. Що се отнася до отзвука, очевидно идва като потвърждение на тази протестна теза, че в управлението има мутри. Мисля, че е съвсем очевидно това. Воля не е в управлението, след как да кажа. Не е в управлението, в парламента. Приемаме, че парламентът е формира управлението. Емблематичен ли е този случай? Не от вчера българският политически елит е населен от фигури, които имат съмнителна биография и съмнителна репутация. Така се случи някак си. Това е много дълъг разговор. Защо се случи така, че хора с спорни качества и биографии изведнъж се оказаха на върха на българския decision making. Много, много важен разговор, който може би, ако бъде проведен смислено, ще ни даде много отговори на въпроси, свързани с корупцията, мафията и така нататък. Това е поредно потвърждение на това усещане, че има нещо сбъркано в начина, по който се рекрутира политически елит в България. Без да даваме присъди в студиото, естествено. Но... Да, тя трябва да има... Разбира се. Тук съм абсолютно съгласен с господин Александров в това, че няма по-добър момент за препотвърждаване на това усещане, че във властта има хора, които могат да бъдат наричани всякак, но не и демократични политически представители. Това е културен проблем. Той е много дълбок. Един колега го нарече преди време корупционен обществен договор, чието разтрогване, изключването на цивилизован обществен договор изисква много дълги усилия. И тук е всъщност
как да кажа, основната слабост на радикалното искане за смяна на властта, тъй като тя най-вероятно ще е смяна от първи ред, няма да доведе до дълбока смяна, дълбока промяна на културните нагласи. Така или иначе, това е, как да кажа, сериозен бонус за революционната ния тустрем, който наблюдаваме и който позавехна малко, така попритихна последните... Разбира се, аз мисля, че трябва да има поне един път месечно. Те малко начесто ги правят великите народни въстания. През седмица взеха да ги пускат, което не знам дали е добре. Според мен е добрият формат. Те струва ми се, че този протест, като всяко живо нещо, се учи от опита. Първият великонародно въстание завърши малко конфузно, малко неловко се получи с паветата, които фърляха по полицаите. Второто много повече ми хареса. Очаквам така постепенно да се изчисти формата и третото, което предстои, вече да даде един завършен продукт, който би могъл да си стане устойчиво реалити. Не виждам защо да не бъде превърнато в телевизионен такъв формат, а без друго е медиен продукт до голяма степен. И да има, примерно, гласуване с SMS-и за най-така красив революционер или нещо от този род. Нали? А когато говорим за целта, свалянето на правителството. Тя очевидно не може да бъде постигната с тези средства, но, както вече казахме, създаде контекст, в който особено след тази убедителна победа на Корнелия Нинова, ние изведнъж виждаме как този протест е нещо като разбивача на революцията. Нали? Как той доведе до възбуда в обществото, нещо като подгряваща група на голям концерт, който прави възможен втората фаза на революцията, която аз очаквам да е октомври-ноември, която да е много по-социална и да бъде, разбира се, лидирана от БСП. Говорим тук за победата на Корнелия Нинова, но лидера на протестите и поне един от тях, не е ли Румен Радев? Не изе ли той функцията на БСП или пък конкретно на лидера на БСП? Да, президентът е припознат от... Поне това е видимо от данните на колегите социолози, като алтернативна на управляващите фигура. В този смисъл, чисто на символно равнище, той представлява тази институционалния контрапункт. Нещо, което социалното недоволство има нужда. Има нужда то да бъде институционализирано по някакъв начин. Друг е въпросът дали самата президентска институция има ефективни инструменти, за да развие тази си позиция. Има ли? Не. Не, е това замисъл, но се получава малко, как да кажа, по един парадоксален начин се налага на институцията, която в Конституцията трябва да олицетворява единството на нацията, да застава на определена страна. Че толкова такова е разслоението. Вижте, идеята за президента като олицетворител на единството на нацията съдържа себе си предпоставката за функциониране на останалите власти, на останалите институции. Приемаме, че институциите работят добре и в този контекст имаме една институция президентска, която трябва да подпомогне тази хармоничното взаимоотношение между тези институции. Опасявам се, че когато институциите не работят добре, идеята за олицетворение на единството на нацията не може да се реализира. В този смисъл, аз съм съгласен с всички колеги, за които поведението на президента излиза отвъд ръба на неговите конституционни правомощия, но също така трябва да добавим, че поведението на президента е функция на поведението и на характеристиките мисля, и на останалите власти. Да, мисля, че в по-голяма степен е функция на определени социални очаквания, които политиците, това, разбира се, улавят това и се опитват да репрезентират. В този смисъл е много, много амбивалентно това поведение и мисля, че сега имаме шанс то да се нормализира, т.е. да се прибере в президентската си роля, тъй като известно време определено играеше функцията на патрон на протестите, нали? На тяхна, така да се каже, политическа репрезентация, тъй като те не родиха политическо лидерство, за съжаление, отвътре. И сега, когато Корнелия Нинова така безапелационно и съкрушително повежда БСП, тя спокойно може да поеме
да стане острието на революцията и президента да си се прибере, подкрепяйки, разбира се, всеотдайно, с голям ентусиазъм, както се вижда, тази политическа промяна, която БСП и нейната присъдружни леви сили ще осъществят, за да установят ново управление в България. Така, мисля, че това е нормално. Ти привиждаш някакво безпроблемно лидерство на Нинова. Аз съм сигурен, че Нинова... Аз не съм много сигурен в това. Очаквам по начина, по който тя се държи от деня, в който беше избрана, по начина, по който нейните опоненти се държат. Да. Аз очаквам това лидерство да бъде постоянно оспорвано, включително и с пресформални вътрешно-партийни институционални форми и процедури. Очаквам БСП да бъде все по-разделен и това разделение да се вижда много ясно. И не съм сигурен дали на Нинова ще остане време да лидира националната революция в един контекст на вътрешно партийно спорване. Тя ще трябва да отговори на всеобщ революционен порив, който според поне това, което ни се представи, е обзел на обществото, така че няма да има избор. Ако се провали, разбира се, допускаме, че може да се провали. Революциите са безмилостни към провалените лидери. Те се саморазправят страховито с тях и тогава ще се появи друго лидерство. Може би отново президента ще трябва да го поеме. Разбира се, би било добре да си направи партия. Дълго време имаше тази харизма около себе си. Какво виждате в следващите месеци с това да приключим? Това е много интересен въпрос. Според мен е натъжен и наскърбен за това, че не се отчитат неговите приноси за страната, които са между другото напълно реални. Управлението на Борисов е добро управление, въпреки всичките критики. Той постигна страшно много и вероятно очакваше, както някой колега каза, това да е тур за овации. Оказа се, че не е така, тъй като настроенията в големите групи са абсолютно рационални. Те най-често те разлюбват точно когато трябва да те обичат и ти се влюбват в тебе, когато не трябва да те обичат или когато няма основания за това. Напълно контраинтуитивни са и това многократно сме го виждали. Колкото по-регресирала е групата, толкова по-рационално се държи. Според мен предстои той да вземе трудно решение и съвсем скоро ще го научим. Изглежда така, сякаш още не е решил и затова някакси е парализирана в момента ГЕРБ. Решението може да бъде доставка. Разбира се, но най-вероятно ще дойде, когато тук имаме парадокс. Според мен е най-сигурният начин Борисов да подаде сравнително бързо оставка преди изтичането на мандата, тъй като той спокойно може да го изкара. Няма никакви обективни причини да не го направи при тази ситуация в момента. Най-сигурният начин да бъде бързо ставка е да спре да му иска по този агресивен начин. За да може той да има усещането, че контролира ситуацията. По начина, по който комуникира, струва се, че Борисов или не иска, или не може да разбере какво става. Това не е парадоксална ситуация. Толкова години на власт правят всеки един властник, независимо от неговите морално-волеви качества, да се самопредставя като да си мисли себе си като безалтернативен, държавата това сама са и така нататък. Борисов изглежда, особено в очите на така на онова младо поколение, което излезе на площадите, изглежда, освен че изглежда уморен, не съвсем адекватен, той изглежда като човек от друга вселена. Борисов е застинал в времената на своето тържествено лидиране, във времената на своята харизма. И може би някой трябва да му каже, че всеки един политически образ, всеки един политически лидер има срок на годност. В променящите се динамичната среда, в която България се намира, в контекста на динамичната среда, в която света се намира, Европа се намира, този срок на годност става все по-кратък. В този смисъл не е драматично така, това, което се случва. Просто трябва да седне и да си кажем и да. Но както и той написа във Фейсбук, очакват се решения, така че ще видим какви ще бъдете. Няма нищо по-изчерпващо от лидерството в български условия и разбира се, да не забравяме, че Борисов има впечатляващата способност да се превъплъщава в нови образи. Сега ще видим дали ще успее да произведе четвърта версия за себе си. Според мен вече няма на този харизматичен ресурс да го
направи. Добре, благодаря ви много за този коментар в нашето предаване. Казах ви, уважаеми зрители, че отново ще засегнем темата за безопасността на движението и за съжаление за зачестилите случаи на катастрофи в последно време. Поставяме именно днес на първи учебен ден. Случаите на катастрофи с тирове все повече зачестяват. През последните няколко дни сме свидетели на няколко пътни инцидента. Преди единия водач на тир за спа вряза се в къща и уби човек в Горна Оряховица. В Айтос другиран шофьор на камион причини верижна катастрофа с 12 автомобила и уби на място 28-годишна жена от Търговище. Какво разказват пострадалите и за какво настояват жителите в по-малките населени места, където пътният трафик е интензивен? Вижте. Жители от Айтос, където само преди дни 50-годишният Колю Иванов предизвика истинско автомеле и нанесе материални щети, разказват за преживения ужас. В къща си бях. Почувах се в момента, излязах, чух един голям шум. Беше много ужасно. Камионът беше влязал в нашия двор и тъй. Един голям пушек, всичко отзад имаше коли, които горяха. Няколко часа преди тежкият инцидент, водачът на тира е забелязан на изхода на Бургас. Очевидец е Димитър, който твърди, че още тогава камионът се е движил с висока скорост. Същия тир сигурно е правил втора кирия, защото мамина преди КПП-то в Бургас. Бяла кабина с червена гондола. Караше бързо, значи там да е кара 70-80 км. Жителите в Айтос настояват за предприемане на спешни мерки с цел ограничаване трафика в района. И деца минават по тази улица точно. Има детска градина, училище голямо. Да направят околовръстен път. Това е единствения вариант да се спаси положението. Пак ще се случи. Вчера окръжният съд в Бургас наложи най-тежката мярка за неотклонение задържане под стража на шофьора на камиона. Той е обвинен за причиняване на смърт по непредпазливост, както и за нанасяне на средни телесни повреди на други три лица. Случаят е определен от съда като особено тежък. Започваме този разговор в нашето студио. Тук вече са Диана Русинова, Европейски център за транспортни политики и Илия Тодоров от Асоциация на пострадалите при катастрофи. Здравейте, добро утро. Добро утро. Добро утро. И в проекти включвани на нашите репортери вече стана дума за това, че трябва всички шофьори, а и не само да бъдат бдителни от тук нататък, започва новата учебна година. Вие, между другото, нещо, което е важно за децата, ще направите и сте не го донесли в момента, може да го покажем. Да, благодарение на наши партньори, най-вече на Държавна агенция безопасност на движение по пътищата. Тук сега и с колегата говорихме, те също ще се включат. Разработили сме ето това нещо. Това е едно табло, което даже ще стана да мога да го покажа по-хубаво. Това табло във всяко българско училище трябва да стигне. То е насочено към българските деца и към техните родители. Основните правила за движение, основните пътни знаци са изобразени на него. Ние вярваме, че по този начин всеки ден, когато родители и ученици гледат това нещо, ще се замислят първо върху своето поведение. И на второ място, когато децата още в ранна детска възраст научат основните знаци и какво трябва да е тяхното поведение, това означава, че утре на пътя ние ще имаме малко повече сигурност и утре на пътя ние ще сме се погрижили за това тези деца да не се намират в риск. Важна е отговорността на шофьорите обаче. Ние сме родители и шофьори. Действително, страхотна инициатива и както много пъти сме отбелязвали във вашето студио, необходимо обучението по безопасност на движение и не нарушаване на правилата да започне наистина от ранна детска възраст, а не чак когато придобиваме книжка. А отговорността на шофьорите и на родителите действително е много голяма и статистиката подкрепя това, тъй като над две трети от децата, които загиват в България, загиват вътре в автомобила. Тоест, до голяма степен значение имат и обезопасителните системи. Столчетата, кошниците за по-малките. Това е проблем, който все още го има в България и не се използват масово тези обезопасителни системи в цялата страна. И това е проблем, който по повод първия учебен ден може да бъде решен. Когато започне учебната година, когато родителите возят децата си до училище, това е перфектен момент за една инициатива, за кампания по проверка именно за обезопасителните. Би трябвало да се даде, да кажем, един гратисен период от една-две седмици, в които
полицаи пред училищата да проверяват наред автомобилите. Всяка дали... година като учили се прави това. Въпросът е след това да се спазват всичките тези неща. Не знам, а мислим си и за нещо друго. Ето сега ще в по-голямата и по-тъмната част на денонощието децата също ще се движат. Важно ли е да имат, например, светлоотразителни елементи, пораница, дрехи? Разбира се, че това е важно. Не само децата. Всички имайте предвид, че не можем да очакваме от водачите на моторни превозни средства задължително да пазят пешеходците тогава, когато не може да ги видят. Ако аз не съм в състояние да ви видя, разбира се, че ще допусна грешка. Вие също трябва да се погрижите за вашия живот. И аз затова бих призовала всички родители, скъпи родители, купете на вашите деца дрехи, якета, светлоотразители, с които ние водачите да можем да ги видим и да ги запазим. Ние няма да ги буснем, защото искаме, защото няма да ги видим. Подобни ПТП-та миналата година нелепи станаха и в София, и в други населени места. Затова и по този, и това е и наша отговорност. Ние не можем да очакваме училището или държавата да се погрижи за това нещо. А вие сами знаете, децата понякога изхвърчат внезапно, сега 5 часа в зимата вече е тъмно. Изхвърчат от някъде и вие може да не го видите. Поради тази причина това е споделена отговорност, върху която всички ние трябва отговорно да подходим към този проблем и да намерим мерки, с които взаимно да си помогнем. Едно от нещата, които също сме коментирали с вас, са пешеходните пътеки. Сега те стандартизираха ли се, повдигнати, неповдигнати, осветени ли са навсякъде? Поне тези места, на които знаем, че трябва да се пресича и деца, и не само. Само да добавя и по предния въпрос. Над 4-5 пъти се увеличава разстоянието, от което се забелязва обект, когато е пешеходец, който е с светлоотразителен елемент. 4-5 пъти е по-високо разстоянието, спрямо това да е с тъмни дрехи. Ами, не мога да кажа, че са стандартизирани, но пешеходните пътеки е важно да бъдат видими, да бъдат осветени и отново към статистиката да се обърнем. Повдигнатите пешеходни пътеки са по-безопасни, поне според статистиката. Така че има смисъл от тях и по-лесно се забелязват, по-далеч по-лесно се вижда и когато пешеходец пресича. Това е доста дълъг въпрос и аз бих искала да добавя, че продължава да се полагат усилия за повече пешеходни пътеки, но аз смятам, че държавата трябва да положи усилия и за по-качествена пътна маркировка. И най-вече един много сериозен проблем, за който аз говорих във вашето студио, качествени пътни знаци, отговарящи минимум на български държавен стандарт. Защото единството, което предупреждава водачите, че приближават към такъв обект и трябва да вземат мерки, включително да бъдат готовност да спрат при необходимост, това са знаците и маркировката. Когато те не са видими в тъмната част на денонощието, това създава рискове. И ако ние сега не започнем да полагаме сериозни усилия да изкореним и да премахнем от българските пътища знаци и маркировки, които не отговарят на минималните изисквания по българския държавен стандарт, жертвите ще се увеличават именно на пешеходни пътеки. Много ли са такива знаци по пътищата? Страшно много са, особено в населените места. Кой ги е поставил? Как е възможно? В населените места има общини, говоря за малките общини, по-големите общини си позволяват да правят компромис. По малките общини се прави и огромен компромис с пътните знаци, поставят се ужасно некачествени, буклуци буквално, с рекламни фолия. Това, което ви носа тук е по-качествено изработено, това, което се слага по някои от българските градове. Затова аз призовавам и стопаните на пътя и кметовете. Четете внимателно какво пише в нормативните документи и не допускайте да се прави компромис с пътните знаци. Отворихме тази тема с това, че за съжаление доста инциденти станаха в последно време, включително с камиони и тирове. На какво се дължи това? Едната теза беше включително и това, че тази година нямаше спиране от движение на тирове в натоварените петък и неделя в часовите зони, в които бяхме свикнали преди това. Вижте, това е малко несъстоятелно, защото ПТП-та ставаха и през седмицата, не са ставали само събота и неделя на първо място. И на второ място увеличаването на риска в този сектор се дължи на една основна причина, аз ще ви я кажа. Агенция пътна инфраструктура и общините не разполагат с конкретен бюджет за мерки за пътна безопасност. Те имат бюджет за текущ ремонт и поддръжка, но не разполагат с бюджет за такива, да се прилагат такива мерки. И когато те не прилагат такива мерки, започва да се правят компромиси, започва да има остро недофинансиране в сектора, поради тази причина, например, не се косят храсти, поради тази причина това са знаците, което ви казах, се правят компромиси и се купуват евтини пътни знаци. И всичкото това неминуемо, колегата ще потвърди, се връща при нас и нашия живот. Господин Тадоров. Проблема с тежките камиони не е, че техните водачи са по-лоши от другите водачи и те правят повече катастрофи. Проблема е с тяхната маса. Когато стане катастрофа с тежък камион, тя обикновено има много тежки последици и летален изход. Специално за магистралата
Виждате, имаше няколко тежки случая с камиони, но стават и по други пътища в последните дни тежки катастрофи с населени места видяхме. Трябва камионите места да минават през малките населени места. Глобално, да, това е един от така сериозните проблеми и причини да стават такива тежки инциденти. По много първокласни пътища минават през самите населени места, минават пътищата през села. Дългосрочният вариант за това да се промени е да се направят обходни маршрути и първокласни пътища, по които се движи тежък трафик, да не минават вътре през населените места. По-краткосрочният вариант е, може би, ако заимстваме така опит от, да кажем, Румъния. Там, където главен път минава през село, обикновено в началото и в края на селото има кръгово движение, което забавя трафика, тежките камиони и вътре пък в самото село се поставят неравности, така наречените легнали по лице. Това е един от вариантите за временно справяне, но това не е дълготрайното решение. Да, не е дълготрайно. Ние и с вас преди сме говорили. Сега отново в репортажа преди нашия разговор. В един случай водача на тире е заспал, в другия случай е водача на камион дрогиран. Вижте, това е дългосрочна държавна политика, която тук насетне ще градим, но факт е, че като казвам политика, нямам преди това, което всички може би се представят. Имам преди това, че трябва да има малко политическа воля и политиците да се ангажират с този проблем и изключително много експертна работа, които експертите да кажат кое е най-правилното и да носят отговорност за своите решения и това, което са предложили. Ма вие току-що казахте колко компромиси се правят. Това го правят политиците, обаче тези компромиси. Нито един експерт няма да ви препоръча вие да направите компромис с пътен знак, с пътна маркировка или с качеството на асфалта. Това няма нито един експерт да застане и да каже: да, направете компромис, защото доказахме в България с една от най-тежките катастрофи, именно с Воге, че корупцията ражда смърт. Да, ние сме говорили и за мантинелите, и за маркировката. Особено по магистралите. До кога магистрала Тракия ще изглежда по този начин? Там толкова много инциденти се случват. Ами, за съжаление, ние не можем да ви дадем отговор до кога няма да е. Това ли е най-опасният път, най-опасната магистрала? Има ли въобще, може ли да се каже къде е най-опасно да се шофира? Ами, с оглед на товареността, В дните на отиване и на прибиране, особено в летните месеци, магистрала Тракия, особено тази година, се показа като доста, доста опасна, но причините наистина са много. Но да довърша това, което започнахме, трябва действително държавата да си даде сметка, че не влагането на средства в пътна безопасност се връща с огромна сила и дори да оставим на страна загубените човешки животи и ранените хора, икономическите последствия са много тежки. Те се измерват в милиарди. Натиска върху икономиката, следствие на ПТП-тата. И здравната система, и социалната система. Просто в пъти се връща това неполагане. За Европейския съюз, само за една година, загубите от пътни инциденти, от ПТП-та, се равняват на 260 милиарда евро. Преките загуби от инциденти. Тоест, трябва да си дадем сметка кое е по-економически изгодно, да отделим бюджет за пътна безопасност, конкретно насочен към пътната безопасност, или да търпим тези загуби, които може би не ги усещаме директно и индиректно, но все пак те са факт. Мисля, че отговорът е ясен. И с това, с което започнахме, от най-малките и възпитанието на малките, трябва да се обръща повече внимание. Благодаря ви много за този коментар. Да носим обострили още повече вниманието. Както казах, всеки един от нас е в различна роля — на шофьор, родител, на пешеходец. Просто всички да спазваме правилата. И продължаваме темата, но от друга гледна точка, за първият учебен ден. На много места, минути или час-два остава до началото на новата учебна година. Близо 30 000 ученици ще прекрачат днес прага на училищата във Варна. От тях 2800 са първокласници. Тази година училищният звънец ще удари и за децата от начално училище Васил Левски в квартала Спарухово. Преди 3 години те бяха евакуирани по време на първият учебен срок, защото покривната плоча на сградата провисна. Установи се, че тя е с нарушения в конструкцията и се налага цялостното й укрепване, въпреки че е била построена само преди няколко години. Тази година ремонтът приключи и децата вече се връщат в училището. Петя Иванова е там, за да ни разкаже как ще премине първи учебен ден. Добро утро, Петя!
Здравейте! Намираме се в двора на училище Васил Левски във Варненският квартал Спарухово. Близо 3 години тук класните стаи останаха празни, а дворът напълно пуст. Както виждате обаче в момента зад мен, той започва да се пълни с учители и с ученици, които с нетърпение очакват първият училищен звънец. Разбира се, най-щастливи са първокласниците, които с цветя в ръце се надяват скоро да се запознаят с своите класни ръководители, както и със своите съученици. Не по-малко развълнувани са и родителите, които освен че днес празнуват със своите деца, те се радват много, че най-накрая ремонтът на сградата приключи. Искам само да добавя, че сградата тук е построена през 2011 година. Няколко години по-късно покривът започна да пропада и тогава стана ясно, че има сериозни конструктивни проблеми. Започна ремонт, но ремонтът изключително много се забави заради съдебни битки между общината и фирмата изпълнител. В крайна сметка ремонтът беше осъществен с пари на общината. Сега повече подробности за това ще разберем от директорът на училището Стела Петрова. Здравейте! Може ли да се каже, че децата тази година ще се чувстват в пълна безопасност тук? Убедена съм, че е така, защото този път имаше много сериозен контрол по време на строителството на сградата. Всъщност ни правим цялостна реконструкция на сградата. И изпълнителите, и проектантите се свършиха отлично работата според мен. Сега ще попитаме и един от родителите. Те също с нетърпение очакваха ремонтът на сградата. Знаем, че вие многократно протестирахте с искане за това по-бързо да приключи ремонтът. Днес дългоочаквания ден дойде. Как се чувствате? Ами да, настъпи дългоочаквания миг. Децата да влязат отново в това училище. Усещането е страхотно. Просто и за тях, и за нас като родители, които извървяхме дълъг път, както училищния колектив, така и ние, за да се стигне до ето този прекрасен момент. Тази млада дама до мен много добре си спомня първи клас. Кажи ни сега, как се чувстваш тук в своето ново старо училище и радваш ли се на първи учебен ден? Да, много се радвам. Много е хубаво училището. Много е красиво. И надявам се да учим хубаво и всичко да е супер. На добър час ти пожелавам на теб. Искам още само да попитам, че след минути започва тук тържеството, но то е в малко по-различни условия тази година, в условията на COVID-19. Как ще протече то? Обикновено знаем, че то е много тържествено с издигането на трибагреника, с химни. Тази година как ще бъде? Винаги провеждаме пищни тържества и концерти. Тази година ще бъде малко по-семпло и по-кратко заради обстановка, в която сме. Ние осъзнаваме каква е обстановката, разбираме смисъла от това, че трябва да се пазим и дистанцираме, и затова мерките, които сме предприели, трябва да са адекватни и в името на здравето на децата трябва да ги прилагаме. Ще присъстват ли родителите на най-малките ученици? Ами, решихме да направим компромис за първокласниците, родителите да могат да видят класните стаи, къде ще учат техните деца, но родителите на другите ученици от 2 до 4 клас ще ги изчакат на двора. А всъщност това училище е наистина много обичано тук в Спарухово. Разкажете ни малко повече. Училището е много обичано. То е потомствено училище на всички наши родители са учили тук. Бабите и дядовците на нашите ученици са учили тук. И затова този квартал и обществеността на квартала Спарухово милее много за това училище и държи да го има, защото това е едно прекрасно средище, с просветно средище, с превъзходна атмосфера. Първия път, когато влязах в това училище, усетях тази атмосфера на патриотизъм и вдъхновение. Всяко училище възприема различни мерки за сигурност за здравето на децата. Някои от тях, разбира се, съвпадат като дезинфекция постоянна, като различни входове, несмесване на потоците на учениците. Тук какво ще се случи в това училище? Точно това несмесване на потоците сме осигурили, тъй като имаме два входа, от които ще влизат децата. Разделили сме потоците и времето на стартиране на учебните часове. Първи и втори клас започват в 8 часа, а трети и четвърти започват в 7:30 и ще влизат през различни входове. Само последно да попитам, кажете ни, вие как се чувствате? Спокойни ли сте за децата си с едно изречение? Напълно спокойна съм. Това е най-доброто училище в квартала. Не случайно съм поверила моето първокласниче и по-голямата ми дъщеря, която е четвърти клас. За нас днес е много специален ден. Не само защото имаме ученици в това училище, защото ние сме вече в нашата си сграда след много дълги перипетии, след много
трудности. Накрая успяхме, всички сме много щастливи и много доволни. Пожелавам успех на всички ученици, на всички учители, на всички родители. Една здрава, успешна година и да се надяваме тя да е присъствена до края. И ние пожелаваме на добър час на всички учители и ученици. Дай Боже, спорна и здрава учебна година. Благодаря ти, Петя, но на няколко пъти вече стана дума колко нетрадиционно всъщност ще е тази учебна година. Оказва се, че при учебен ден на много места ще бъде и без традиционните цветя за учителите. Има ли спад в търсенето на цветя на първи учебен ден? И на какво се дължи това? Ще разберем сега от Боряна Черганова, която е на една цветна борса в столицата. Здравей, Боряна! Добро утро, аз се намирам на пазара Димитър Петков, цветната борса, която е тук обикновено гъмжи от хора, които искат да купят цветя по какъвто и да било повод. Днес на 15 септември, обаче виждате каква е ситуацията. Купуват се все пак по-малко цветенца за учителите в първия учебен ден, но оказва се, че е много по-слабо търсенето от тази година. Подробностите за всичко това ще ни кажат и производителите, и търговците, които разбират, че ситуацията е наистина много по-различна тази година. Добро утро, казвам на Андрей Найденов. Каква е ситуацията? Купуват ли се цветя? Призивите на много хора да не се купуват цветя, да се подаряват книги на 15 септември, отразява ли се на бизнеса? И то не е само за книгите, те са и за други каузи се дарят парите, които трябва да се дадат за цветя. И това много се отразява. Вие сами ще видите, че просто пазара за цветя в момента е празен. Няма нито търговци, които да продават, просто никой не зареди с цветя сега за този празник. Толкова много, защото се очакваха тези неща, които призивите специално. Другото, което е, няма и хора, които да търсят да купат цветя. Защо според вас така? Еми, основното е призивите. Другото, което, нали, болестта COVID, която също ги стопира хората. Тоест за цялата година, не само за сега. Но сега в момента конкретно за този празник са основно призивите да не се купуват цветя. Което мисля, че не е правилно, защото за всяко едно изписване на дете, като се роди, се носят цветя, пък не знам някой да се разболява от цвете. Цветето все пак е хубаво нещо. Има ли наистина някаква такава симбиоза между COVID-19 и купуването на цветя, наистина? Ими наблюдава се известен спад в продажбите на цветя, като може би като всеки един сектор е така, но да се надяваме, че това ще отмине колкото се може по-бързо и ще преодолеем този момент. Кои цветя най-много се купуват в момента? Тези, които са в саксия или такива, които са в букети? И от двата типа се купуват. Въпрос на предпочитание според мен. Въпрос е цвето да е хубаво, да е ефектно, да е свежо, да е прясно, да може да донесе своя, да има своя ефект, да на радост, на възхищение. Това е една символика, която според мен трябва да продължава във времето. Дългодишна традиция се подарява на първи учебен ден цвете. Това няма по-красиво нещо от цветето. Виждаме, че въпреки призивите, все още има родители, които подаряват цветя, дават цветя на децата си да подарят. Няма по-хубаво нещо от това, защо? Цветето е прекрасно нещо, прекрасен подарък. Тази година обаче и тържествата в училищата са в ограничен състав, отново заради COVID-19. Смятате ли, че това може да е причината и да няма толкова поръчки за букети? Това е основната причина, според мен, защото всичко се е променено вече. Всичко е в условия на пандемия, на този вирус и всичко е по-различно и при нас, и навсякъде, както и навсякъде. Какви са вашите трикове, за да привлечете обаче клиенти в тези условия? Намаляват ли се цените? Те цените, ако е внос на стоката, няма как да се намали. Само тези, които са производители, могат да коригират цената в някаква степен. Но наши колеги ни казаха, че доста от поръчките, които са им дадени предварително заради призивите, са отменени. Говоря за букетите основно. Другото, което е, не всичките класове тръгнаха, доколкото знам, нямат право да има тържества. А като няма тържество, те няма да купат цветя да занесат. Може би някаква саксия за училище ще занесат, но в много по-малка степен, отколкото предишни години е това. В момента. Вие сами се убедите, виждате, че просто пазара за цветя е празен тук, на където и да погледнете. Няма и хора да купуват, няма и търговци. Колко е паднала търговията? Са много по-малко сега в момента, защото нямат реализация на продукцията. Инвестицията поне връща ли се? Кой да се връща? Инвестицията, която е вложена до този момент. Това не може да се веднага, не може да се каже, защото то не е само за този ден. Продажбата на цветя си продължава и след това, нали? То си е един непрекъснат процес.
Но тези, които са примерно отрязани за рязан цвят, за букети, ако не се продадат сега, те ще се изхвърват. И... Да, ето виждаме хризантеми, рози. Какво се случва с тези цветя, ако до 10 часа не са намерили новия си собственик? Ами те вече трябваше да са по училищата, но все още са тук. Още не са продадени. Което означава, че няма да се реализират сега за празника. То това е проблема най-вече. Какви са им цените? Е, то зависи дали ще бъде като само като цвете, дали ще бъде като букетче, колко ще бъде голямо вътре и така. Но цените са най-различни. Има от 2-3 лева до 20-30 лева. Различно е. Според зависи колко е богат самия букет вътре и така. Добре, уважаеми зрители, това е от тук пазара Димитър Петков. Виждате, има цветя, но няма кой да ги купи. Търговците и производителите са на мнение, че не само призивите за 15 септември да не се подаряват цветя, а книги причиняват това неудобство, но и пандемията, разбира се, заразата, която може би цветята биха причинили, ако случайно се подарят това от тук. Благодаря ти, Боряна. Впрочем, наистина това беше едно от нещата, които и в социалните мрежи много се коментираше, дали да се купуват цветя за първи учебен ден или не. В крайна сметка, нека не забравяме, че е хубаво да зарадваме учителите днес. Това е и техен празник, връщайки се в класните стаи, така че който както намери и за добре. И отново да кажем, при една извънредна епидемична обстановка започва новата учебна година, но от целият ни екип пожелаваме на всички учители, ученици и родители тя да бъде успешна. На финала на днешното предаване обаче по традиция се прехвърляме в студио 5. Там вече ви очакват Мария Андонова и Стефан Щерев, за да ни кажете какво ще има в следващите 2 часа в ефира на БНТ. Здравейте! Добро утро и от нас. Добро само утро, да кажа, че нашият екип се присъединява към пожеланията, които ти отправи за 15 септември. А ние, както винаги, на 15 септември ще погледнем през един много по-различен ъгъл нашите деца. После ще си говорим за една изключително интересна тема. Как се отглеждат 700 грама живот? Тук при нас ще бъде Юлето. Да, момиченцето, което преди 2 години се ражда 700 грама, днес ще бъде в нашото студио съвсем нормално, прекрасно дете. И още журналистът Райна Дамяни с една много откровена изповед при нас. Смем да твърдим, че само при нас е разказвала това, което ще видят нашите зрители. Как всъщност по време, съвсем мъничко ще открехна, по време на извънредното положение, наложено от COVID-19, е открила, че осиновена. И още много интересни теми, но за това просто трябва да останете с нас. Точно така, веднага след новините в 9, които днес ще ви кажа аз. Останете с БНТ, а иначе деня започва отново утре точно в 6. Хубав ден!